1703-9-1862,6. Мярка за праведността на всяка постъпка трябва да бъде нейният мотив. Затова висшите проявления на доброто са несъзнателни. Исус никога не се интересуваше от морала или от етиката като такива. Той се интересуваше само от тези вътрешни и духовни другарски отношения с Бога Баща, които непременно получават външно проявление в непосредственото любвеобилно служене за хората. Той учеше, че религията на царството е неподправен личен опит, който никой не може да удържи в себе си, че ако човек се осъзнава като член на семейството на вярващите, то това неизбежно го води към практическо изпълнение на заповедите за поведението в семейството, служенето на своите братя и сестри в името на увеличаването и разширяването на братството. 1703-1862,7. Религията на царството е лична, индивидуална, нейните плодове, резултати са семейни, социални. Исус неизменно превъзнасяше светостта на индивида в сравнение с светостта на обществото. Но той също така признаваше, че човекът формира своя характер за сметка на безкорисното служене, че той разкрива своята нравствена същност в любвеобилните връзки със своите ближни. 1703-1862,8. Със своето учение, че царството се намира в самия човек, чрез издигане на индивида, Иисус нанесе на предишното общество смъртен удар, откривайки нова ера на истинска социална праведност. Новата организация на обществото остана практически неизвестна в този свят, отказвайки се да приложи принципите на Евангелието на царството на практика. И когато това царство на духовно превъзходство действително се утвърди на земята, то свидетелство за това ще бъде не просто подобряването на социалните и материалните условия, а по-скоро величието на тези повишени и обогатени духовни ценности, които характеризират настъпването на века на подобрените човешки отношения и прогреса в духовните дела. 4. Учението на Исус за царството. 1704-1862,9. Иисус никога не даваше точно определение за царството. В един случай той можеше да се спре на една фаза на царството, в друг – да обсъди друг аспект на братството, в основата на който лежи господството на Бога в сърцата на хората. В течение на тази следобедна съботна проповед Иисус отдели не по-малко от 5 фази или епохи на царството – 1704-2-1862,10-1. Личният вътрешен опит на духовния живот, на който са присъщи творческите отношения на индивидуалния вярващ с Бога Баща. 1704-3-1863,1-2. Растящото братство между вярващите в Евангелието, социалните аспекти на подобряването на морала и пробуждането на етиката вследствие господството на Божия дух в сърцата на индивидуалните вярващи. 1704-4-1863,2-3. Свръхсмъртното братство на невидимите духовни същества, господстващи на земята и на небето, свръхчовешкото царство Божие. 1704-5-1863,3-4. Перспективата на по-съвършеното изпълнение на Божията воля, движението към зараждане на новия социален ред във връзка с подобряването на духовния живот, следващата ера на човека. 1704-6-1863,4-5. Царството в цялата своя пълнота, бъдещият духовен век на светлината и живота на земята. 1704-7-1863,5. Затова ние винаги трябва да се обръщаме към учението на Исус, за да разберем коя от тези 5 фази той може да има предвид, използвайки израза «Царството небесно». Благодарение на този процес, постепенно изменяйки човешката воля и с това въздействайки на човешките решения, Михаил и неговите съратници също постепенно, но необратимо изменят целия ход на човешката еволюция, социална и друга. 1704-8-1863,6. В своята проповед учителят постави ударение върху 5 пункта като отразяващи принципните черти на Евангелието на царството. 1704-9-1863,7-1. Първостепенната значимост на индивида. 1704-10-1863,8-2. Волята като определящ фактор в човешкия опит. 1704-11-1863,9-3. Духовното приятелство в отношенията с Бога Баща. 1704-12-1863,10-4. Висшето удовлетворение от любвеобилното служене на хората. 1704-13-1863,11-5. Превъзходство на духовното над материалното в човешката личност. 1704-14-1863,12. Този свят никога не се е опитвал сериозно, искрено или честно да изпита на практика динамичните идеи и божествените идеали на учението на Исус за Царството Небесно.
но изглеждащият бавен прогрес на идеите за царството на Урантия не трябва да ви разочарова. Помнете, че ходът на постепенната еволюция е подложен на резки и неочаквани периодически изменения както в материалния, така и в духовния светове. Посвещаването на Исус като въплътен син беше именно такова необичайно и неочаквано събитие в духовния живот на този свят. Освен това, стремейки се да откриете признаците на царството в своето време, не правете фаталната грешка, не изпускайте от внимание, че царството трябва да се претвори във вашите собствени души. 1704-15-1863, макар че Исус отнасяше една от фазите на царството към бъдещето и много пъти даваше да се разбере, че такова събитие може да се прояви като част от емировата криза, и макар че в ред случаи. Той по такъв начин напълно определено обеща някога да се върне на Урантия. Следва да се отбележи, че той никога не е свързвал тези две идеи в едно. Той обеща, че в бъдеще ще се състои ново откровение за царството на Земята, той също така обеща някога да се върне в този свят лично, но никога не е казвал, че тези две събития са тъждествени. Изхождайки от всичко, което ни е известно, тези обещания не се отнасят задължително към едно и също събитие. 1704-16-1863, неговите апостоли и ученици съвсем определено обединиха тези две учения заедно. Когато царството не се въплати в очаквания от тях вид, те, спомняйки си за учението на Исус за бъдещото царство и за неговото обещание да се върне, направиха прибързания извод, че тези обещания се отнасят към едно и също събитие, затова живееха с надеждата за скорошно второ пришествие на Исус за установяване на царството в цялата му пълнота, могъщество и слава. Така и следващите вярващи поколения живееха на земята, приемайки същата тази въодушевяваща, но разочаруваща надежда. 5. Последвалите представи за царството. 1705-1864. След краткото изложение на ученията на Исус за Царството Небесно на нас ни е позволено да изложим някои последващи идеи, свързани с представата за Царството, и да предскажем възможното развитие на Царството в бъдещата епоха. 1705-2-1864-2 През първите столетия от популяризирането на християнството идеята за Царството Небесно беше силно повлияна от влиянието на стремително разпространяващите се в онези времена идеи на гръцкия идеализъм с неговата представа за естественото като сянка на духовното, затленното като временна сянка на вечното. 1705-3-1864-3 Но огромната крачка, ознаменуваща пренасенето на ученията на Исус от юдейска на езическа почва, стана превръщането на месията на царството в изкупителя на църквата, религиозната и обществена организация, израснала в резултат от дейността на Павел и неговите приемници и основана върху ученията на Исус, допълнени с идеите на Филон и персийските доктрини за добро и зло. 1705-4-1864-4 Идеите и идеалите на Исус, въплътени в ученията за Евангелието за Царството, останаха практически нереализирани, тъй като неговите последователи все повече изкривяваха изказванията му. Концепцията за Царството в представите на учителя беше съществено изменена от две значителни тенденции. 1705-5-1864-5-1 Вярващите евреи продължаваха да го смятат за Месията. Те вярваха, че в най-близко бъдеще Исус ще се върне, за да установи наистина всемирното, повече или по-малко материално, царство. 1705-6-1864-6-2 Другоплеменните християни още на ранния етап започнаха да приемат доктрините на Павел, което водеше до все по-голямо разпространение на възгледа за Исус като за изкупител на децата на църквата, институцията, дошла да смени предишната идея за чисто духовното братство на царството. 1705-7-1864-7 Появяването на църквата като социален продукт на царството би било напълно естествено и даже желателно. Злото при църквата беше не нейното съществуване, а това, че тя почти изцяло изтласка предложената от Исус представа за царството. Ставайки институция, църквата на Павел фактически се превърна в заместител на царството небесно, провъзгласено от Исус. 1705-8-1864-8 Но не се съмнявайте, това царство небесно, което, както учеше Исус, съществува в сърцето на вярващия, ще бъде възвестено на тази християнска църква, както и на всички други религии, народи и страни по земята, и на всеки човек. 1705-9-1864-9 Царството, каквото е представено в ученията на Исус. Духовният идеал на индивидуалната праведност и представата за божественото приятелство между човека и Бога постепенно се разтвори в мистичната концепция за фигурата на Исус като изкупител-създател и духовен глава на социализираното религиозно съобщество. Така формалната институционална църква стана заместител на това братство на царството, което се състои от направлявани от духа индивиди.
1704-1864,10 църквата беше неизбежно и полезно социално следствие от живота и ученията на Исус. Трагедията се заключаваше в това, че тази социална реакция на ученията за царството изцяло и напълно изтласка духовната представа за реалното царство, разкрито от ученията на Исус. 1705-1865,1 за евреите царството беше израилската общност, за неевреите то стана християнска църква. За Исус царството беше съвкупност от индивиди, признали своята вяра в бащинството на Бога, тези смъртни, които заявиха своята безрезервна преданост към изпълнението на волята Божия и с това станаха членове на духовното братство между хората. 1705-1865,2 Учителят прекрасно разбираше, че разпространяването на Евангелието за царството ще повлече след себе си определени социални последици. Но неговият замисъл беше всички благотворителни социални проявления да възникват като неосъзнати и неизбежни резултати или като естествени плодове на вътрешния личен опит на индивидуалните вярващи, като чисто духовно другарство и общуване с Божествения дух, който пребивава във всички подобни вярващи и ги активизира. 1705-1865,3 Иисус предвиждаше, че след прогреса на истинското духовно царство ще се появи социална организация или църква. Именно за това той никога не възразяваше против това, апостолите да използват въведения от Йоан Кръстител обред на кръщението. Той учеше, че обичащата истината душа е тази, която жадува за праведност, за Бога, и се приема в духовното царство благодарение на своята вяра. В същото време апостолите учеха, че такъв вярващ се приема в социалната организация на учениците чрез външния обред на кръщението. 1705-1865,4 Когато първите последователи на Исус осъзнаха частичния неуспех на своите опити да се въплати неговият идеал, утвърждаването на царството в сърцата на хората за сметка на господството и водителството на духа на индивидуалния вярващ, те решиха да спасят неговото учение от пълно забвение, подменяйки идеала за царството, какъвто го разбираше учителят, с постепенното създаване на зрима социална организация, християнската църква. И осъществявайки тази подмяна, те, желаейки да бъдат последователни и да осигурят признание на ученията на Исус в това, което се отнася до реалността на факта на царството, започнаха да отсрочват царството в бъдещето. Щом църквата придоби сигурно положение, тя се зае да учи, че в действителност царството ще се появи в кулминационния момент на християнската епоха, при второто пришествие на Христа. 1705-1865,5 Така християнството стана концепцията на епохата, идеята за бъдещото пришествие и идеала за окончателното изкупление на светиите на Всевишния. Ранните християни и твърде много други след тях повсеместно изпускаха от поглед отношението на идеята за бащата и сина, въплътена в ученията на Исус за царството, подменяйки я с добре организираното социално съобщество на църквата. Така църквата стана предимно социално братство, фактически изтласквайки представата на Исус за духовно братство. 1705-1865,6 Като цяло идеалната представа за Исус не се реализира, но върху основата на личния живот на учителя и неговите учения, допълнени с гръцките и персийски представи за вечния живот и разширените доктрини на Филон за противопоставяне между тленното и духовното, Павел пристъпи към създаването на една от най-прогресивните общини, съществували някога на Орантия. 1705-1865,7 Концепцията на Исус продължава да живее в най напредналите религии на света. Християнската църква на Павел е социализираната и очовечена сянка на това, което трябваше да стане царство небесно по замисъла на Исус и каквото то непременно ще стане. До известна степен Павел и неговите приемници частично отнеха проблема за вечния живот от индивида и го предадоха на църквата. Така Христос стана повече глава на църквата, отколкото по-големият брат на всеки индивидуален вярващ в семейството на Отеца на Царството. Целият духовен смисъл, заключен в отношенията на Исус с индивидуалния вярващ, Павел и неговите съвременници пренесоха върху църквата като група вярващи и постъпвайки така, те разрушиха представата на Исус за Божественото царство в сърцето на всеки индивидуален вярващ. 1705-1866,1 Затова в течение на векове дейността на християнската църква протичаше в обстановка на огромни затруднения, тъй като тя имаше смелостта да претендира за непостижимите сили и привилегии на царството, тези сили и привилегии, които могат да бъдат използвани и изпитани само между Исус и неговите духовни вярващи братя. И така става очевидно, че членството в църквата незадължително означава встъпване в царството, едното е духовно, другото – предимно социално. 1705-1866,2 Рано или късно ще се появи нов, още по-велики Йоан.
Кръстител, който ще възвести, приближи Царството Божие, имайки предвид завръщането на високата духовна концепция на Исус, който провъзгласи, че Царството е волята на Неговия Небесен Отец, господстваща в сърцето на вярващия. И Той ще направи всичко това без какъвто и да е намек за зримата църква на земята или очакваното второ пришествие на Христос. Трябва да настъпи възраждане на истинските учения на Исус, такова ново тяхно излагане, което да премахне дейността на неговите ранни последователи, заели се със създаването на социално-философска система на вероисповедание около факта на пребиваването на Михаил на земята. За кратко време учението, заключено в повествуванието за Исус, почти изцяло подмени проповедта на Евангелието на Исус за царството. Така историческата религия изтласка учението, в което Исус съедини най-висшите нравствени идеи и духовни идеали на човека с неговите най- възвишени упования в бъдещето, вечния живот. А в това се заключаваше Евангелието за царството. 1705-20-1866,3 именно по силата на многостранността на Евангелието на Исус за няколко века и следователите на писмените свидетелства за неговите учения се разделиха на такова множество култове и секти. Това прискърбно раздробяване на християнските вярващи се обяснява с неумението да се види в многоплановите учения на Исус божествената изключителност на неговия несравним живот. На някой ден у истински вярващите в Исус няма да има такова духовно разминаване в мненията в сравнение с невярващите. Всички ние винаги можем да имаме съвършено различно рационално разбиране и тълкуване и даже различни нива на социализация, но отсъствието на духовно братство е и непростимо, и достойно за порицание. 1705-21-1866,4, но не допускайте грешка. В ученията на Исус има вечно начало, което няма да им позволи завинаги да останат безплодни. В сърцата на мислещите хора. Царството според разбирането на Исус. В значителна степен претърпя неуспех на земята. Понастоящем неговото място заема институцията на църквата, но вие трябва да разберете, че тази църква е само гасеничен стадий в развитието на духовното царство, което, преодолявайки съпротивлението, ще премине през този материален стадий към по-духовна епоха, когато ученията на Исус ще могат да получат по-благоприятна възможност за развитие. Затова така наречената християнска църква става пашкулът, в който сега дреме представата на Исус за царството. Царството на Божественото братство живее и, оставайки дълго време в забрава, някога задължително ще излезе на бял свят, което е така. Несъмнено, както и това, че в процеса на метаморфичното развитие. Слабо привлекателното създание се превръща в прекрасна пеперуда. Книгата Орантия. Документ 170 части съдържание. Документ 172. Документ 171. На път за Йерусалим. 1701-01-1867,1 в деня след достопаметната проповед за Царството Небесно, Иисус обяви, че на следващия ден Той и апостолите ще отидат в Йерусалим на празника на Пъската и по пътя ще посетят многобройните градове на Южна Перея. 1701-02-1867,2 след речта на Исус за царството и неговите изявления за намерението му да присъства на празнуването на Пъската всичките му последователи решиха, че той отива в Йерусалим, за да положи началото на миското царство, основано върху превъзходството на евреите. Каквото и да им говореше Исус за материалния характер на царството, на него не му се отдаваше напълно да изтласка от съзнанието на своите еврейски слушатели представата, че Месията трябва да установи някакво националистическо управление с център в Йерусалим. 1701-03-1867,3, казаното от Исус по време на съботната проповед само смути повечето от неговите слушатели, речта на учителя можа да просвети само немного. Най-близките последователи на Исус отчасти. Разбраха тези негови учения, които се отнасяха до вътрешното царство, царството небесно във вас, но те знаеха, че той отива в Йерусалим за установяване на именно това царство. Когато се разочароваха в своите очаквания, когато той беше отхвърлен от евреите и по-късно, когато Йерусалим буквално беше изравнен с земята, те все още се вкопчваха в тази надежда, искрено вярвайки, че учителят скоро ще се върне в света във велико могъщество и слава за установяване на обещаното царство. 1701-04-1867,4 именно тази неделя Саломия, майката на Яков и Йоан Зеведееви, дойде при Исус заедно с двамата си синове апостоли и, обръщайки се към него така, сякаш той беше източен монарх, се опита да получи от Исус обещание да изпълни всяка нейна молба. Но учителят отказа, вместо това той попита, какво искаш да направя за теб. Тогава Саломия отговори, учителю, сега, когато отиваш в Йерусалим, за да установиш своето царство, бих искала да получа твоето обещание, че моите синове ще бъдат удостоени с високата чест да седят единият от дясната, другият от лявата ти страна в твоето царство. 1701-05-1867,5 Изслушвайки молбата на Саломия, Иисус каза, жено,
ти не знаеш за какво молиш. И след това, гледайки право в очите двамата жадуващи за почести апостоли, той каза, доколкото аз отдавна ви познавам и обичам, доколкото даже живеех в дома на вашата майка, доколкото Андрей ви поръча винаги да бъдете при мен. Вие позволихте на своята майка тайно да дойде при мен с тази недостойна молба. Но позволете да ви попитам, можете ли да пиете от чашата, от която ще пия аз? И без да се замислят нито за миг, те отговориха, да, учителю, можем. Исус каза, аз съм опечелен от това, че не знаете защо отиваме в Йерусалим, скърбя поради това, че вие не разбирате същността на моето царство, разочарован съм от това, че вие доведохте майка си, за да се обърне тя към мен с тази молба, но аз зная, че в душата си вие ме обичате, затова заявявам, че вие действително ще пиете от моята горчива чаша и ще споделите с мен унижението, но не на мен е дадено да позволявам да се седи от дясната или от лявата ми страна. Такива почести очакват онези, които са посочени от моя отец. 1768,1 към това време Петър и останалите апостоли бяха узнали за тази беседа. Те бяха крайно възмутени от това, че Яков и Йоан търсят особени привилегии за себе си и тайно са отишли заедно със своята майка, за да отправят тази молба. Когато между тях се разгоря спор, Исус ги повика и им каза, «Вие добре знаете как проявяват своята власт управителите на езичниците и как властват. Велможите. Но не така трябва да бъде в Царството Небесно. Този, който иска да бъде над всички ви, трябва първо да стане ваш роб. Този, който иска да бъде пръв сред вас, нека първо да стане ваш слуга. Този, който иска да бъде пръв в царството, нека стане ваш служител. Аз ви заявявам, че синът човешки не дойде, за да му служат, а за да служи, и сега аз отивам в Йерусалим, за да отдам своя живот, изпълнявайки волята на Отеца и в служба на моите братя». Чувайки тези думи, апостолите се отдалечиха за молитва. Тази вечер, благодарение на старанията на Петър, Яков и Йоан поднесоха на 10-те апостоли дължимите извинения и отново получиха разположението на своите събратя. 1.7.1.7.1868.2 Обръщайки се с молба за места от дясната и лявата страна на Исус в Йерусалим, синовете на Зеведей едва ли съзнаваха, че нямаше да мине и месец, когато техният любим учител щеше виси на римския кръст заедно с умиращ крадец от едната страна и с още един престъпник от другата. И тяхната майка, която присъстваше при това разпятие, отчетливо си спомни нелепата молба, с която се обърна към Исус в пела, когато тя толкова неразумно измолваше почести за своите синове апостоли. Едно, тръгването от пела. 1.7.1.1.1868.3 в понеделник, 13 март, през първата половина на деня Исус и неговите 12 апостоли за последен път напуснаха лагера край пела и тръгнаха на юг на пътешествие по градовете на Южна Перея, където се трудеха съратниците на Абнер. Те прекараха сред 70-те повече от две седмици, след което тръгнаха направо за Йерусалим за празнуването на Пъската. 1.7.1.2.1868.4, когато учителят напусна пела, тези ученици, които се намираха тук заедно с апостолите, общо 1000 души, го последваха. Приблизително половината от тази група се раздели с него при брода при Йордан на пътя за Ерихон, узнавайки, че той отива към Есавон и след като беше изнесъл проповедта за изчисляването на стойността. Те тръгнаха за Йерусалим, докато другата половина го съпровождаше в течение на две седмици, посещавайки градовете на Южна Перея. 1.7.1.3.1868.5 Мнозинството най-близки последователи на Исус по принцип разбираха, че той няма да се върне в лагера край пела, но те действително смятаха, че това показва, че техният учител се накани да отиде в Йерусалим, поне за да предяви своите права за трона на Давид. Преобладаващото мнозинство от неговите последователи така и не можаха да осмислят някаква друга концепция за Царството Небесно, на каквото и да ги учеше той. Те не желаеха да се отказват от юдейската представа за Царството. 1.7.1.4.1868.6 Изпълнявайки инструкциите на апостол Андрей, в сряда, 15 март, Давид Зеведеев затвори лагера за гости край пела. По това време тук се намираха почти 4000 посетители, ако не се броят над 1000 човека, които пребиваваха заедно с апостолите на място, известно като учебен лагер, и които отидоха на юг заедно с Исус и 12-те. Давид със свито сърце разпродаде цялото лагерно оборудване на многобройни купувачи и тръгна за Йерусалим, където в последствие предаде получените пари на Юда Искариот. 1.7.1.5.1869.1 Давид се намираше в Йерусалим по време на последната трагична седмица и след разпятието отведе майка си назад във Вицейда. В очакване на Исус и апостолите той спря при Лазар във Витания, където изпадна в най-силно негодование поради методите, които започнаха да използват фарисеите, преследващи и угнетяващи Лазар след неговото възкресение.
Андрей се разпореди Давид да закрие куриерската служба. И това беше възприето от всички като свидетелство за скорошното установяване на царството в Йерусалим. Давид се оказа без работа и, възмутен от отношението към Лазар, вече почти реши да стане негов доброволен защитник, когато внезапно обектът на неговото възмутено внимание избяга във Филаделфия. Съответно на това известно време след възкресението на Исус и смъртта на майка си, Давид помогна на Марта и Мария да разпродадат своите недвижими имоти, след което се премести във Филаделфия. И там, сътрудничайки с Абнер и Лазар, той прекара остатъка от живота си, ставайки попечител на обширните финансови интереси на царството, център на които, докато беше жив Абнер, беше Филаделфия. 171-16-1869,2 скоро след разрушаването на Йерусалим Антиохия. Стана център на Павловото християнство, докато Филаделфия си оставаше център на Абнеровото царство небесно. От Антиохия Павловата версия на ученията на Исус и за Исус се разпространи по целия западен свят. От Филаделфия мисионерите на Абнеровата версия за царството небесно я разпространяваха по цяла Месопотамия и Аравия, докато в по-късни времена тези безкомпромисни посланици, проповедници на ученията на Исус, не бяха изметени от внезапния подем на исляма. 2. За изчисляването на стойността. 171-21-1869,3, когато Исус и групата от почти 1000 последователи пристигнаха при брода през Йордан до Витания, понякога наричана Бетабара, неговите ученици започнаха да разбират, че той не смята да отиде направо в Йерусалим. Докато съмняващите се спореха помежду си, Исус се качи на един огромен камък и се обърна към тях с речта, която стана известна под названието «Изчисляване на стойността». Учителят каза: 171-22-1869,4, тези от вас, които от днес искат да ме следват, трябва да бъдат готови да заплатят за това с беззаветна преданост към волята на моя отец. Ако искате да бъдете мои ученици, вие трябва да сте готови да се откажете от баща, майка, жена и деца, братя и сестри. Ако някой от вас иска да бъде мой ученик, той трябва да е готов да отдаде даже своя живот, подобно на сина човешки, който скоро ще пожертва живота си за завършването на своята мисия по изпълнението на волята на Отеца на земята и в плът. 171-23-1869,5, ако не сте готови да заплатите пълната цена, едва ли можете да бъдете мои ученици. Преди да продължите по-нататък, нека всеки от вас седне и пресметне какво ще му струва да бъде мой ученик. Ако някой от вас поиска да построи на своята земя кула, нима няма преди това да седне и да пресметне колко ще му струва тя и достатъчно ли средства има, за да завърши строителството. Иначе, ако вие положите основите, без да сте изчислили разходите, може да се случи така, че да не се окажете в състояние да доведете започнатото до края и вашите съседи ще ви се смеят и ще казват: гледайте, този човек започна да строи, но не можа да завърши работата си. Или кой цар ще започне война с друг цар, без преди това да се посъветва дали ще може с 10 000 да противостои на онзи, който е тръгнал срещу него с 20 000. Ако царят не може да си позволи да противостои на своя враг, защото не е подготвен, той ще изпрати при него посланици, за да узнае условията на мира, докато е още далеч. 171-24-1870,1, за това всеки от вас трябва да седне и да изчисли какво ще му струва да бъде мой ученик. От днес вие няма да можете да ни следвате, учейки се и наблюдавайки нашия труд. Вие трябва да се сблъскате с жестоки преследвания и да свидетелствате за това Евангелие пред лицето на най-дълбоките разочарования. Ако не сте готови да се отречете от всичко, което сте, и да посветите на царството всичко, което притежавате, то вие сте недостойни да бъдете мои ученици. Ако вече сте победили себе си в своята собствена душа, то на вас не ви е нужно да се боите от външната победа, която ви предстои скоро да получите, когато синът човешки бъде отхвърлен от първосвещениците и садуките и отдаден в ръцете на подиграващите се невярващи. 171-25-1870,2, сега трябва да се вгледате в себе си и да узнаете какво ви подтиква да бъдете мои ученици. Ако се стремите към почести и слава, ако в главите ви е мирското, вие сте като сол, изгубила вкус си. А когато солта, която ценят заради нейната соленост, изгуби вкус си, то каква полза от нея? Такава подправка е безполезна, тя става само за това да я изхвърлиш с отпадъците. Аз ви предупредих, вървете си с мир по домовете, ако не искате да пиете заедно с мен чашата, която вече пълнят. Отново и отново ви повтарях, че моето царство не е от този свят, но вие не искахте да ми повярвате. Който има уши да слуша, нека чуе. 171-26-1870,3, произнасяйки тези думи, Исус, начело на 12-те, веднага тръгна за Есевон, съпровождан от приблизително 500 човека. След кратко задържане втората половина от присъстващите тръгна за Йерусалим. Апостолите на
Исус, както и най-близките ученици, много мислиха над тези думи, но продължаваха да се вкупчват за своята вяра, че след период на незгоди и изпитания царството задължително ще се появи, поне отчасти в съответствие с техните отдавнашни мечти. 3. Пътешествието из Перея. 171-3-1-1870,4, повече от две седмици Исус и 12-те, съпровождани от тълпата от няколко стотин ученика, пътешестваха по Южна Перея, посещавайки всички градове, където се трудеха 70-те. По тези места живееха много друговерци и тъй като само малцина от тях се канеха да отидат на пъската в Йерусалим, посланиците на царството веднага пристъпиха към своята работа, обучение и проповеди. 171-3-2-1870,5, Исус се срещна с Абнер в Есавон и Андрей даде на 70-те указания да не прекъсват своя труд по време на пъската. Исус препоръчваше посланиците да продължават своята работа независимо от това, което скоро трябваше да стане в Йерусалим. Той също така посъветва Абнер да разреши на женския корпус, поне на тези, които пожелаят, да отидат в Йерусалим на пъската. Това беше последната среща на Абнер с учителя в плът. Неговите прощални думи към Абнер бяха: «Сине мой, аз зная, че ще бъдеш верен на царството и моля отеца да ти даде мъдростта да обичаш и разбираш своите братя». 171-3-3-1870,6, докато пътуваха от град на град, много от спътниците им ги напускаха, отивайки в Йерусалим, така че когато Исус тръгна за Пела, с него постоянно се намираха вече по-малко от 200 човека. 171-3-4-1871,1 апостолите разбираха, че Исус отива в Йерусалим за Пасхата. Те знаеха, че Синедрионът е оповестил целия Израил за произнасянето на смъртна присъда и се е разпоредил всеки, който знае неговото местонахождение, да съобщи за това на Синедриона. И все пак, независимо от всичко това, те бяха не така силно разтревожени, както след като той обяви в Филаделфия, че тръгва за Витания, за да се види с Лазар. Основната причина за тази промяна в отношението, от силен страх към стържено упование, беше възкресяването на Лазар. Те бяха стигнали до извода, че в изключителна ситуация Исус ще може да се възползва от своето божествено могъщество и да посрами враговете. С тази надежда, както и с подълбока и зряла вяра в духовното превъзходство на учителя, се обясняваше смелостта, проявявана от неговите най-близки последователи, които сега се канеха да отидат заедно с него в Йерусалим независимо от откритото изявление на Синедриона, че той трябва да умре. 171-3-5-1871,2 повечето апостоли и много от най-близките ученици не вярваха, че Исус може да умре, вярвайки, че Той е възкресението й. Животът те го смятаха за безсмъртен и вече удържал победа над смъртта. 4. Обучението в Ливиас. 171-4-1-1871,3 вечерта в сряда, 29 март. Исус и неговите последователи спряха в Ливиас на път за Йерусалим, завършвайки своето пътешествие по Южна Перея. Именно тази вечер в Ливиас Симон Зилот и Симон Петър, тайно уговорили се за получаването тук на повече от 100 меча, раздадоха на всички желаещи да носят това оръжие скрито под своите хитони. Симон Петър все още беше въоръжен с меч и в нощта, когато учителят беше предаден в градината. 171-4-2-1871,4 рано сутринта в четвъртък, когато останалите още спяха, Исус повика Андрей и каза: събуди своите събратя. Трябва да им кажа нещо. На Исус беше известно за мечовете и за това, кой от неговите апостоли е получил и носи в себе си това оръжие, но той така и не им разкри, че това му е известно. Когато Андрей събуди своите другари и те се събраха отделно от останалите, Исус каза: деца мои, вие вече отдавна сте с мен и аз ви научих на много от това, което ще ви бъде необходимо в това време, но сега бих искал да ви предупредя да не се доверявате на несигурностите на плътта или на крехкостта на човешката защита от тези злополучия и изпитания, които ни очакват. Аз ви извиках, за да мога още веднъж направо да ви кажа, ние отиваме в Йерусалим, където, както знаете, синът човешки вече е осъден на смърт. Отново ви казвам, че синът човешки ще бъде отдаден на първосвещениците и религиозните управители, че те ще го прокълнат и дадат на езичниците. И ще издевателстват над сина човешки, ще плюят по него и ще го бият с камшици и ще го предадат на смъртта. И когато убият сина човешки, не се отчаивайте, защото ви заявявам, че на третия ден той ще възкръсне. Бъдете внимателни и помнете, че съм ви предупредил. 171-4-3-1871,5 и отново апостолите бяха поразени, зашеметени. Те не можеха да накарат себе си да приемат неговите думи буквално. Не можеха да разберат, че учителят имаше предвид именно това, което казваше.
Те бяха дотолкова заслепени от своята упорита вяра в тленното царство на земята с център в Йерусалим, че просто не можеха, не искаха да си позволят да приемат в буквален смисъл думите на Исус. Целият ден те размишляваха над това, какво може да има предвид учителят, правейки такива странни изявления. Но нито един не се реши да го попита за това. Едва след неговата смърт обърканите апостоли осъзнаха, че учителят им е говорил направо и откровено, предвиждайки своето разпятие. 1.7.1.4.4.1872.1 Именно в Ливиас, веднага след закуска, няколко приятелски настроени фарисеи дойдоха при Исус и казаха: «Бягай от тези места, защото Ирод е замислил да те убие, както направи с Йоан Кръстител. Той се бои от народно въстание и е решил да те убие. Ние те предупреждаваме, за да можеш да се спасиш». 1.7.1.4.5.1872.2 Отчасти това беше вярно. Възкресяването на Лазар изплаши и разтревожи Ирод и знайки, че Синедрионът си е позволил да осъди Исус още преди съдебния процес, Ирод реши или да го убие, или да го изгони от своите владения. Самият той желаеше последното, тъй като поради силния страх пред Исус се надяваше, че няма да му се наложи да го екзекутира. 1.7.1.4.6.1872.3 Изслушвайки фарисеите, Исус отговори: «Аз добре познавам Ирод с неговия страх пред това евангелие за царството. Не. Се заблуждавайте, той със сигурност би предпочел синът човешки да отиде в Йерусалим, да пострада и да умре от ръцете на първосвещениците, опетнявайки своите ръце с кръвта на Йоан, той не жадува да поема върху себе си отговорността за смъртта на синът човешки. Идете и кажете на тази лисица, че синът човешки днес ще проповядва в Перея, утре отива в Юдея и след няколко дни ще завърши своята мисия на земята и ще бъде готов да се възнесе при Отеца». 1.7.1.4.7.1872.4 След това, обръщайки се към апостолите, Иисус каза: «От древността пророците загиват в Йерусалим, затова на сина човешки подобава да отиде в този град, където се намира думът на неговия отец, за да бъде принесен в жертва като отплата за хорския фанатизъм и като следствие от религиозните предразсъдъци и духовната слепота. О, Йерусалим, Йерусалим! Град, убиващ пророците и пребиващ с камъни учителите на истината! Колко пъти исках да събера твоите деца, както кокошката събира своето люпило под крилото си, но ти не ми позволи. Внимавай, скоро твоят дом ще бъде напуснат. Неведнъж ще искаш да ме видиш, но няма да ме видиш. Тогава ще ме търсиш, но няма да ме намериш». И казвайки това, той се обърна към окръжаващите и каза: «При все това да отидем в Йерусалим и да присъстваме на Пъската, изпълнявайки това, което подобава да се направи при изпълнението на волята на Небесния Отец». 1.7.1.4.8.1872.5 Смутена и озадачена беше групата на вярващите, следващи в този ден Исус в Йерихон. Единственото, което успяха да забележат апостолите, беше някаква тържествуваща нотка в изявленията на Исус за царството. Те бяха просто неспособни да поставят себе си в такова положение, в което да искат да разберат предупрежденията за надвисналата опасност. Когато Исус спомена за възкресението на третия ден, те се хванаха за това изявление, изтълкувайки го като означаващо, че царството ще възтържествува веднага след неприятната първоначална схватка с религиозните водачи. Третият ден беше обичаен за евреите израз, означаващ веднага или скоро след. Когато Исус говореше за възкресение, те мислеха, че той има предвид възраждането на царството. 1.7.1.4.9.1872.6 Исус беше прият от тези вярващи като Месия, а понятието страдащ Месия беше практически неизвестно на евреите. Те не разбираха, че със своята смърт на Исус му предстоеше да постигне много неща, с които никога нямаше да се здобие чрез своя живот. Ако възкресяването на Лазар помогна на апостолите да съберат силите си и да влязат в Йерусалим, то опора на учителя в течение на този тежък период от неговото посвещение беше паметта за неговото преображение. 5. Йерихонският слепец. 1.7.1.5.1.1873.1 Вечерта в четвъртък, 30 март, Исус и неговите апостоли, начело на група от приблизително от 200 вярващи, се приближиха до стените на Йерихон. Край градските вратите срещнаха тълпа просяци, сред които беше и някой си Вартимей, възрастен човек, загубил своето зрение още в младостта си. Този сляп просяк беше слушал много за Исус и знаеше всичко за изцелението на слепия Йосия в Йерусалим. Той не знаеше за последното посещение на Исус в Йерихон, докато не отиде в Витания. Вартимей твърдо реши, че когато Исус отново се окаже в Йерихон, той няма да изпусне случая да се обърне към учителя с молба да му върне зрението. 1.7.1.5.2.1873.2 Веста за приближаването на Исус се разнесе по целия Йерихон и стотици жители се устремиха към него, за да го посрещнат.
Когато тази огромна тълпа се върна, съпровождайки влизащия в града учител, Бартимей, чувайки силния тропот от много крака, разбра, че става нещо необичайно и попита стоящите редом какво става. Един от просеците отговори, Иисус Назарянин минава край нас. Когато Бартимей чу, че редом с него се намира Исус, той започна силно да вика, Иисусе, Иисусе, помилуй ме. И тъй като той продължи да вика все по-силно, някои от онези, които вървяха редом с Исус, се приближиха до Бартимей и го наругаха, изисквайки да замълчи, но... Това не помогна, той само продължаваше да крещи все по-неистово и... Все по-силно. 171-5-3-1873,3, чувайки виковете на слепия, Исус се спря. И когато видя Бартимей, той каза на своите приятели, доведете го при мен. Тогава те отидоха при Бартимей и казаха, радвай се, ела с нас, защото учителят те вика. Чувайки тези думи, Бартимей хвърли своя хитон и изскочи на средата на пътя, а стоящите редом го доведоха при Исус. Исус попита, обръщайки се към Бартимей, какво искаш да направя за теб. Слепият отговори, искам да виждам. И когато Исус чу тази молба и видя неговата вяра, той каза, ти ще получиш зрение, върви, вярата ти те изцели. И Бартимей веднага прогледна и остана редом с Исус, прославяйки Бога, докато на следващия ден учителят не отиде. В Йерусалим. И тогава Бартимей тръгна пред множеството, обявявайки на всички как отново е придобил своето зрение в Йерихон. 6. Посещението при Закхей. 171-6-1-1873,4 Слънцето вече клонеше към залез, когато упражаващата учителя процесия влезе в Йерихон и Исус реши да спре тук за през нощта. Когато той минаваше край митницата, тук се оказа Закхей, старши митарят или събирачът на налозите, на когото случайно се прииска да види Исус. Старши митарят беше много богат и беше чувал много за този галилейски пророк. Закхей твърдо реши, че трябва да узнае, що за човек е този Исус, когато той се появи друг път в Йерихон, затова той се опита да се провре през тълпата, но хората бяха твърде много и, бидейки с невисок ръст, той нищо не виждаше поради окръжаващите го хора. Така старши митарят вървеше заедно с останалите, докато тълпата не стигна центъра на града, оказвайки се редом с неговия дом. Осъзнавайки, че няма да успее да си пробие път през тълпата, и опасявайки се, че Исус ще премине през целия град, без да се задържи, той изтича напред и се качи на едно смокиново дърво, чието разпрострени клонки се свеждаха над пътя. Знаеше, че така ще види добре учителя, когато той минава. И не остана разочарован, тъй като Исус, изравнявайки се с него, се спря и, поглеждайки Закхей, каза, Закхей, побързо слизай долу, защото трябва да спра тази вечер в твоя дом. Чувайки тези поразителни думи, той едва не падна от дървото. Бързайки да слезе долу и приближавайки се към Исус, каза, че изключително много се радва на желанието на учителя да спре при него. 171-6-2-1874,1 Те веднага тръгнаха към дома на Закхей и жителите на Йерихон бяха крайно учудени, че Исус се съгласи да се настани при главния емитър. Когато учителят и неговите апостоли се спряха заедно с Закхей до вратите на неговия дом, един от йерихонските фарисеи, който стоеше наблизо, каза, «Вие виждате, че този човек се настани в дома на грешник, син на Авраам, станал вероотстъпник и грабител на своя народ». Чувайки това, Исус погледна Закхей и се усмихна. Тогава Закхей стъпи на един стол и каза, «Хора на Йерихон, чуйте ме! Да, аз съм емитър и грешник, но великият учител дойде, за да се настани в моя дом, и преди той да влезе в дома аз ви заявявам, че смятам да отдам половината от своето състояние на бедните и, започвайки от утрешния ден, ще въздам четворно на тези, от които съм вземал несправедливо. С цялото си сърце ще търся спасение и ще се уча да върша праведност пред Бога». 171-6-3-1874,2 Когато Закхей замлъкна, Иисус каза, «Днес спасението дойде в този дом и ти действително стана син на Авраам». И обръщайки се към тълпата, събрала се около тях, Иисус каза, «Не се учудвайте на това, което казвам, и не се оскърбявайте от това, което правим, защото аз отдавна ви повтарям, синът човешки дойде да търси и спаси загубеното». 171-6-4-1874,3 Те се разположиха за през нощта при Закхей. На следващия ден станаха и отидоха във Витания по пътя на грабителите, по своя път към Йерусалим за Пъската. 7. Докато минаваше Исус. 171-7-1-1874,4 Където и да се появеше Исус, той разпространяваше радост. Беше изпълнен с благодат и истина. Неговите другари не спираха да се удивляват на милосърдните думи, които излизаха от устата му. Вежливостта може да се култивира, но благостта е този аромат на дружелюбието, който излъчва пропитата с любов душа.
1.7.1.7.2.1874.5. Добродетелта винаги предизвиква уважение, но лишена от благодарност. Тя често отблъсква любовта. Добродетелта е изцяло привлекателна само тогава, когато е благодатна. Добродетелта е ефективна, само когато е привлекателна. 1.7.1.7.3.1874.6. Иисус наистина разбираше хората. Именно за това той беше способен на неподправено разположение и искрено състрадание. Но рядко си позволяваше да ги съжалява. Докато неговото състрадание беше безгранично, отзивчивостта му беше практична, лична и конструктивна. Неговото близко познанство със състраданието никога не пораждаше безразличие и той умееше да помага на бедстващите души, без да повишава тяхното самосъжаление. 1.7.1.7.4.1874.7. Иисус можеше да оказва на хората толкова огромна помощ благодарение на своята искрена любов към тях. Той истински обичаше всеки мъж, всяка жена и всяко дете. Можеше да бъде толкова верен приятел благодарение на своята забележителна проницателност, прекрасно знаеше какво се таи в сърцето и разума на човека. Той беше заинтересован и внимателен наблюдател. Прекрасно разбираше човешките потребности и изкусно долавяше желанията на хората. 1.7.1.7.5.1874.8. Иисус никога не бързаше. Преминавайки, той имаше време да утешава своите събратя. В неговото общество приятелите му винаги се чувстваха непринудено. Той беше прекрасен слушател. Никога не се ровеше в душите на своите съратници. И когато даваше духовна храна на гладните умове и отоляваше жадните души, тези, които приемаха неговото милосърдие, чувстваха не толкова, че се изповядват на него, колкото, че беседват с него. Те изпитваха безгранично доверие към него, защото виждаха, че той има огромна вяра в тях. 1.7.1.7.6.1875.1. Той никога не любопитстваше и не проявяваше желание да води хората, да ги управлява или да ги следва. Внушаваше дълбока увереност в себе си и несломимо мъжество във всички, които имаха щастието да го познават. Когато той се усмихнеше на човека, смъртният усещаше нарастваща способност да решава своите разнообразни проблеми. 1.7.1.7.7.1875.2. Любовта на Исус към хората беше толкова огромна и мъдра, че той, без да се колебае, се отнасяше сурово с тях, когато обстоятелствата изискваха такова отношение. Канейки се да помогне на човека, той често молеше него за помощ. По такъв начин пробуждаше интереса, апелираше към най-добрите страни на човешката природа. 1.7.1.7.8.1875.3. Учителят можа да види спасителната вяра в крещещото суеверие на жената, търсеща изцеление чрез докосването до неговата дреха. Той винаги беше готов да прекъсне проповедта и да задържи народа, помагайки на един човек, даже на дете. Велики неща ставаха. Не само за това, защото хората вярваха в Исус, но и за това, защото Исус притежаваше такава огромна вяра в хората. 1.7.1.7.9.1875.4. Изглеждаше, че повечето действително велики неща, казани и направени от Исус, бяха като че ли случайни, извършени мимоходом. В земното служене на учителя имаше толкова малко професионални методи, точни планове или предварително определени действия. Преминавайки през живота, той раздаваше здраве и щастие естествено и благодатно. Буквална е истината за това, че той вървеше, творейки добро. 1.7.1.7.1.0.1875.5. И последователите на учителя във всички векове следва да се учат да служат мимоходом, да творят безкорисно благо, занимавайки се със своите ежедневни дела. 8. Притчата за талантите. 1.7.1.8.1.1875.6. Те излязоха от Ерихон едва към обед, защото предишната вечер седяха до късно, докато Исус учеше Завхей и неговото семейство на Евангелието на Царството. Приблизително на половината разстояние по изкачващия се път за витания с пътниците се установиха за обедна трапеза, а народът тръгна по-нататък към Йерусалим, без да знае, че Исус и апостолите ще пренощуват на Елеонската планина. 1.7.1.8.2.1875.7. За разлика от притчата за талантите, насочена към всички ученици, тази втора притча за талантите беше предназначена на първо място за апостолите и беше основана на историята за Архилай и неговия напразен опит да получи власт в Юдея. Това е една от немногото притчи на учителя, основани на истинска историческа фигура. Не е чудно, че те мислеха за Архилай, тъй като домът на Закхей в Ерихон се намираше недалеч от изискано украсения дворец на Архилай, чийто акведукт преминаваше покрай пътя, по който те излязоха от Ерихон.
1.7.1.8.3.1875.8 Иисус каза, «Вие мислите, че Синът човешки отива в Йерусалим, за да получи царството, но аз ви заявявам, че ви очаква разочарование. Нима не помните за княза, който тръгнал за далечна страна, за да получи за себе си царството, но още преди да се върне, жителите на неговата провинция, вече отхвърлили го в душата си, изпратили след него посланици, за да кажат, не искаме този човек да царува над нас». Така, както този цар беше отхвърлен в мирското владичество, така и Синът човешки ще бъде отхвърлен във владичеството духовно. И отново ви заявявам, царството мое не е от този свят, но ако на Синът човешки му беше предоставено духовно владичество над своя народ, той би приял такова царство на човешките души и би царствал над такива владения на човешките сърца. Независимо от това, че те отхвърлят моето духовно владичество над тях, аз ще се върна, за да приема от други това царство на духа, от което ме лишават днес. Вие ще видите как днес отхвърлят Сина. Човешки, но в друг век това, което днес децата на Авраам отклоняват. Ще бъде прието и възвисено. 1.7.1.8.4.1876.1 А сега, както и отхвърленият велможа от тази притча, бих искал да призова към себе си своите 12 слуги, особени управляващи, и връчвайки ви по един талант, да повеля на всеки. Внимателно да изслуша моите наставления, старателно да се разпореждате с поверените ви пари, докато аз отсъствам, за да може след моето завръщане, когато се изиска отчет, да имате с какво да оправдаете своята служба. 1.7.1.8.5.1876.2 И даже ако отхвърленият син не се върне, ще бъде изпратен друг син, за да получи това царство, и този син ще изпрати за всички вас, за да изслуша вашия отчет за службата и да се порадва на вашите успехи. 1.7.1.8.6.1876.3 И когато в последствие тези управляващи бяха извикани за отчет, първият дойде и каза, Господи, твоят талант донесе още 10 таланта. И неговият господар му казал, браво, ти си добър слуга, задето доказа своята вярност в тази работа, аз ти давам управлението на 10 града. И вторият дойде с думите, господарю, този талант, който ти ми остави, ми донесе 5 таланта. И господарят каза, в такъв случай аз ще те направя владетел на 5 града. Така продължаваше и по-нататък, докато за отчет не беше извикан ни. Последният слуга, който доложи, ето, господарю, твоя талант, който. Аз пазих загърнат в кърпа. Постъпих така за това, защото се боях от тебе, предполагах, че ти постъпваш неразумно, защото видях, че вземаш оттам, където не си слагал, че искаш да женеш там, където не си сел. Тогава неговият господар казал, ще те съдя с твоите думи, негоден и неверен слуга. Ти знаеше, че аз жена там, където очевидно не съм сял, затова ти знаеше, че ще ти бъде поискан отчет. Знаейки това, ти трябваше поне да пуснеш моите пари в оборот, за да мога, като се върна, да си ги получа с печалба. 1.7.1.8.7.1876.4 И каза на велможата, който стоеше редом, вземете таланта от този неверен слуга и отдайте на заработилия 10 мина. И когато те напомниха на стопанина, че той вече има 10 мина, той каза, на всеки имащ ще му се даде, а от нямащия ще бъде взето и това, което има. 1.7.1.8.8.1876.5 Тогава апостолите поискаха да узнаят по какво смисълът на тази притча се отличава от предишната притча за талантите, но на многобройните въпроси Иисус отговаряше само, добре обмислете тези думи в своята душа и нека всеки от вас открие тяхното истинско значение. 1.7.1.8.9.1876.6 В последващите години Натанаил прекрасно обясняваше смисъла на тези две притчи, свеждайки своето тълкуване до следните изводи. 1.7.1.8.1.0.1876.7.1 Способността да си практическо мерило на съществуващите в живота възможности. Никога няма да сте отговорни за това, което превишава вашите способности. 1.7.1.8.1.1876.82 Верността е безупречното мерило на човешката надеждност. Този, който е верен в малкото, най-вероятно ще прояви вярност към всичко, което е съобразно неговите дарувания. 1.7.1.8.1.2.1876.93 При равни възможности учителят дарява по-малка награда за по-малка вярност. 1.7.1.8.1.3.1877.14 При по-лоши възможности той дарява еднаква награда за еднаква вярност. 1.7.1.8.1.4.1877.2 След като се бяха нахранили и след като множеството последователи бяха тръгнали към Йерусалим, Иисус, стоейки пред
Апостолите край пътя в сянката на надвисналата скала, с радостно достоинство и милосърдно величие посочи с ръка на запад и каза: «Да вървим, братя мои, в Йерусалим, за да получим приготвеното за нас и с това да изпълним волята на Небесния Отец на всичко съществуващо». 1.7.1.8.1.5.1877.3 Така Исус и неговите апостоли продължиха своето пътешествие към Йерусалим, станало за учителя последното, извършено в образа на смъртен човек от кръв и плът. Книгата Орантия. Документ 171 части съдържание. Документ 173. Документ 172. Отиване в Йерусалим. 1.7.2.0.1.1878.1 Иисус и апостолите пристигнаха в Витания в 5 часа след обяд в петък, 31 март, 30 година от нея Лазар. Неговите сестри и техните приятели вече ги очакваха, а доколкото всеки ден при Лазар идваха много хора, за да поговорят с него за възкресението му. То на Исус съобщиха, че той ще може да отседне в съседа, вярващ на име Симон, станал старейшина на това неголямо село след смъртта на бащата на Лазар. 1.7.2.0.2.1878.2 Тази вечер Исус прие много посетители и простите хора от Витания и Витфагия правеха всичко, за да се чувстват желан гост. Макар че мнозина предполагаха, че Исус отива в Йерусалим, за да провъзгласи себе си за цар на юдеите, витанското семейство, Лазар, Марта и Мария, добре разбираха, че учителят не е такъв цар. Те предчувстваха, че това ще бъде едно от последните му посещения на Йерусалим и Витания. 1.7.2.0.3.1878.3 На първосвещениците им донесоха, че Исус се е установил в Витания, но те предполагаха, че е по-добре да не се. Опитват да го арестуват сред приятели, решиха да изчакат, докато той се появи в Йерусалим. Всичко това беше известно на Исус, но той запазваше величествено спокойствие, неговите приятели никога не го бяха виждали така сдържан, така естествен, даже апостолите бяха потресени от това, че той може да остава толкова безучастен, докато Синедрионът се обърна към целия еврейски народ с искане за неговото издаване. Тази нощ, докато учителят спеше, апостолите по двойки го охраняваха и мнозина от тях бяха въоръжени с мечове. На следващия ден рано сутринта ги разбудиха стотици поклонници, дошли от Йерусалим независимо от съботата, за да видят Исус и Лазар, когато той беше възкресил от мъртвите. Едно събота във Витания. 1.7.2.1.1878.4 Както пристигналите в Юдея поклонници, така и юдейските власти в един глас питаха, как мислите, ще се появи ли Исус на празника? Затова, когато хората чуха, че Исус се е установил във Витания, те се зарадваха. Но първосвещениците и фарисеите бяха до някъде озадачени. Те бяха доволни, че той се намира в техните владения, но неговата дързост малко ги смущаваше. Помнеха, че при предишното му посещение на Витания Лазар беше възкресен от мъртвите, а Лазар започваше все повече да пречи на враговете на Исус. 1.7.2.1.2.1878.5.6 дни преди Пъската вечерта, преди завършването на службата, всички жители на Витания и Витфагия се събраха в дома на Симон на общ пир, за да отпразнуват пристигането на Исус, тази вечеря, устроена в чест на Исус и Лазар, беше дадена в неподчинение на Синедриона. Марта ръководеше обслужването на масата, нейната сестра Мария беше сред наблюдаващите отстрани жени, тъй като по еврейските правила на жените не се разрешаваше да седят на масата по време на общия пир. На вечерята присъстваха и агенти на Синедриона, но те се боеха да арестуват Исус в обкръжението на неговите приятели. 1.7.2.1.3.1879.1 Иисус говореше с Симон за древния Исус Навин, чийто съименник беше, и разказваше за това как Исус Навин и израилтяните са дошли в Йерусалим през Йерихон. Коментирайки легендата за падането на стените на Йерихон, Иисус каза, не за стени от тухли и камък мисля аз, но би ми се искало стените от предразсъдъци, лицемерие и ненавист да рухнат пред тази проповед за любовта на Отеца към всички хора. 1.7.2.1.4.1879.2 Празничната вечеря протичаше във весела и нормална атмосфера, ако не се смяташе необичайната сериозност на апостолите. Исус беше изключително весел и играеше с децата, докато дойде време да седнат на масата. 1.7.2.1.5.1879.3 В течение на цялата вечер не стана нищо необикновено, но когато пирът се приближаваше към края си, Мария, сестрата на Лазар, се отдели от стоящите настрана жени и, приближавайки се към мястото, където като почетен гост лежеше Исус, отвори голям алабастров съд с най-рядко благовоние. Помазвайки главата на учителя, тя започна да излива масло на неговите крака и разпускайки косите си, натри с него краката му. Целият дом се изпълни с благоухание и всички присъстващи бяха поразени от постъпката на Мария.
Лазар нищо не каза, но когато някои от гостите започнаха на половин глас да изразяват своето негодование от подобно използване на толкова скъпоценно мазило, Юда Искариот се приближи до полегналия Андрей и каза: защо не продадоха това благовонно масло и за получените пари не нахраниха бедните? Ти трябва да поговориш с учителя, за да осъди това разточителство. 172.16.1879.4 Исус, знаейки за какво мислят и чувайки за какво говорят, положи ръка върху главата на Мария, застанала край него на колене, и гледайки я с доброта, каза: оставете я на мира всеки от вас. Защо я смущавате, когато виждате, че извърши добро дело по повеля на своето сърце? На тези от вас, които мърмурят, че това благоволение трябваше да се продаде и раздаде на бедните, позволете да отбележа, че бедните винаги са с вас и за това можете да им помагате по всяко време, когато поискате, но аз не винаги ще бъда с вас, скоро ще отида при моя отец. Тази жена отдавна пази това масло за моето тяло за деня на моето погребение и сега, когато сметна за благо да ме помаже преди смъртта, не следва да я лишавате от това удоволствие. Правейки това, Мария укори всички вас, защото със своите действия доказа вярата си в това, което говорих за моята смърт и възнесение при моя небесен отец. Не бива да осъждате тази жена за това, което тя направи тази вечер. Обратното, казвам ви, че в бъдещите векове, където и да се възвестява това евангелие, ще разказват в нейна памет за постъпката. 172.17.1879.5 Именно поради този укор Юда Искариот, приемайки казаното за своя сметка, окончателно реши да отмъсти за оскърбените си чувства. Той вече неведнъж неосъзнато хранеше такива мисли, но сега се осмели да помисли за това откровено и осъзнато. И много други го насърчаваха в това му мнение, защото цената на това благовонно масло се равняваше на годишната заплата на един човек, това би стигнало да се нахранят 5000 човека. Но Мария обичаше Исус, че приготви това скъпоценно благовоние за помазването на неговото тяло след смъртта, защото му вярваше, когато той ги предупреди, че трябва да умре, и на нея не трябваше да се отказва правото да измени своето решение и да поднесе на учителя този дар, още докато беше жив. 172.18.1879.6 Както Лазар, така и Марта знаеха, че Мария отдавна събира пари, за да купи този съд смърт, и те от цялата си душа одобриха това, че по този въпрос тя постъпи по повелите на своето сърце, тъй като те бяха състоятелни хора и можеха лесно да си позволят такова приношение. 172.19.1880.1 Когато първосвещениците узнаха за този обяд, даден във витания в чест на Исус и Лазар, те започнаха да се съвещават помежду си какви мерки следва да се вземат по отношение на Лазар. И скоро решиха, че Лазар също трябва да умре. Те правилно разсъдиха, че ще бъде безполезно да предават Исус на смърт, ако оставят жив Лазар, когато Исус възкреси от мъртвите. Две неделната сутрин с апостолите. 172.21.1880.2 В тази неделна сутрин, в прекрасната градина на Симон, учителят събра апостолите и им даде последни наставления преди влизането в Йерусалим. Исус каза, че той вероятно ще излезе с много обращения и поучения преди да се върне при Отеца, но посъветва апостолите да се въздържат от каквито и да било публични изяви в течение на пасхалния период в Йерусалим. Той им повели да остават редом с него, за да гледат и да се молят. Исус знаеше, че в същия този момент много от неговите последователи имаха скрити мечове, но не каза нито дума за това. 172.22.1880.3 В тези утринни наставления Исус кратко припомни тяхното служене, от деня на посвещаването в Сан недалеч от Капернаум и чак до този ден, когато се готвеха за влизане в Йерусалим. Апостолите слушаха мълчаливо. Те не зададоха нито един въпрос. 172.23.1880.4 Рано сутринта на този ден Давид Заведеев предаде на Юда парите, получени от продажбата на оборудването от лагера в Пела, а Юда, на свой ред, остави голяма част от тази сума на съхранение в техния домакин Симон за в случай на остра нужда от средства след влизането им в Йерусалим. 172.24.1880.5 След съвещанието с апостолите Исус побеседва с Лазар и го посъветва да не поставя своя живот на олтара на отмъстителния Синедрион. Следвайки именно този съвет, след няколко дни Лазар избяга от Филаделфия, когато чиновниците на Синедриона изпратиха хора да го арестуват. 172.25.1880.6 В известен смисъл последователите на Исус предчувстваха надигащата се криза, но те не можеха да осъзнаят цялата надвиснала над него опасност поради необичайната веселост на Исус и неговото изключително добро настроение. 3. Тръгването за Йерусалим.
1.72.3.1.1880.7 Витания беше приблизително на около 3 км от храма и в 1.5 часа в този неделен ден Исус беше готов да тръгне за Йерусалим. Той усещаше огромна любов към Витания и нейните обикновени хора. Назарет, Капернаум и Йерусалим го отхвърлиха, но Витания го беше приела и беше повярвала в него. Именно това малко село, където практически всеки мъж, жена или дете бяха вярващи, той избра като място за извършване на най-голямото чудо за цялото си посвещение на земята – възкресяването на Лазар. Той възкреси Лазар не за да накара селените да повярват, а по-скоро защото те вече вярваха. 1.72.3.2.1880.8 Цялата сутрин Исус обмисляше своето появяване в Йерусалим. Преди това той винаги се опитваше да пресече всякакви опити публично да го честват като Месия. Но сега положението беше друго, приближаваше се свършекът на неговия живот в плът, Синедрионът постанови да го предадат на смърт и свободното. Изразяване от неговите ученици на техните чувства, което можеше да се очаква при тържественото му и публично влизане в града, не можеше да нанесе никаква вреда. 1.72.3.3.1881.1 Иисус реши да устрои публично влизане в Йерусалим. Не за да може за последен път да се опита да завоюва благосклонността на тълпата или да придобие власт. Не беше негова цел и удовлетворяването на заветните човешки желания на апостолите и учениците. Иисус не хранеше нито една от тези илюзии, присъщи на празните мечтатели, той добре знаеше какъв ще бъде изходът от това посещение. 1.72.3.4.1881.2 Решавайки да направи публична проповед в Йерусалим, учителят се сблъска с необходимостта да избере надлежен начин за изпълнението на такова решение. Исус анализира всички многобройни и в една или друга степен противоречиви пророчества, наричани месиански, но едва едно от тях му се стори поне отчасти приемливо за изпълнение. Повечето от тези пророчески изречения изобразяваха цар, сина или приемника на Давид, смелия и решителен мирски избавител на целия Израил от ярема на чуждоземното господство. Но имаше един цитат, който понякога свързваха с месията последователите на по-духовната представа за неговата мисия и който, както смяташе Исус, беше съвместим с неговото предполагаемо влизане в Йерусалим. Този цитат беше открит в книгата на пророк Захария и в него се казваше: «Ликувай, дъще на Сион! Тържествувай, дъще на Йерусалим! Вижте, вашият цар идва при вас! Той е кротък и язди на ослица, на младо осле!» 1.72.3.5.1881.3 Царят воин винаги влизаше в града, яздейки на кон, царят, пребиваващ с мисия за мир и дружба, винаги яздеше на магаре. Исус не искаше да влиза в Йерусалим като воин, той искаше да влезе в града с мир и благоволение като син човешки, яздейки на магаре. 1.72.3.6.1881.4 Исус отдавна и недвусмислено се стремеше да внуши на своите апостоли и ученици, че неговото царство не е от този свят, че той е чисто духовно дело, но неговите усилия се оказаха на празни. Сега той реши да се обърне към символиката, опитвайки се по такъв начин да достигне това, с което не му се отдаде да се здобие чрез своето откровено лично обучение. Затова веднага след следобедната трапеза Исус извика Петър и Йоан и повелявайки им да отидат в Витфагия, съседно село, намиращо се на северозапад от Витания малко в страни от главния път, каза: «Отидете в Витфагия и когато стигнете до кръстопътя, ще намерите вързано осле. Отвържете ослето и го доведете тук. Ако някой попита защо правите това, кажете само: то е необходимо на учителя». И когато двамата апостоли отидоха във Витфагия, както им повели учителя, те намериха ослето вързано редом със своята майка на улицата пред дома на ъгъла. Когато Петър започна да отвързва ослето, неговият собственик излезе и попита защо правят това. Петър отговори, както му каза Исус, след което този човек каза: «Ако вашият учител е Исус от Галилея, то нека вземе ослето». И така те се върнаха, водейки със себе си осле. 1.72.3.7.1881.5 По това време около Исус и неговите апостоли вече се бяха събрали няколко стотин поклонника. От средата на първата половина на деня преминаващите през Витания хора бяха започнали да се задържат тук. В това време Давид Заведеев и някои от неговите бивши куриери по собствен почин спешно тръгнаха за Йерусалим, където бързо оповестиха на запълнилите храма тълпи от поклонници за предстоящото триумфално влизане в града на Исус Назарянин. Затова няколко хиляди гости от Йерусалим тръгнаха да посрещнат този пророк и чудотворец, името на когото беше на устата на всички и когото някои смятаха за Месия. Излизайки от Йерусалим, хората посрещнаха Исус и отправилата се към града тълпа, още щом те превалиха през гребена на Елеонската планина и започнаха да се спускат към града.
1782-1882,1, когато процесията напусна Витания, сред празничната. Тълпа от ученици, вярващи и поклонници, мнозина от които пристигнаха тук от Галилея и Перея, цареше огромно въодушевление. Преди самото излизане от Витания 12 жени от първоначалния женски корпус, съпровождани от някои от своите приятелки, пристигнаха тук и се присъединиха към тази необичайна процесия, весело отправяйки се към града. 1782-1882,2, преди да тръгнат на път, близнаците Алфееви положиха своите хитони на ослето и държаха животното, докато Исус се качи на него. Според това, как процесията се движеше към върха на Елеонската планина, тържествуващата тълпа постилаше своите одежди и застилаше земята с клонки от най-близките дървета, за да направят почетен килим на ослето, носещо на себе си царския син, обещания Месия. Приближавайки се към Йерусалим, тълпата започна весело да пее, а поточно да крещи: «Псалума, Осанна на сина на Давид! Благословен е този, който идва в името на Господа! Осанна във Всевишния! Благословено да е царството, което ни схожда от небесата!» 1782-1882,3 Иисус оставаше безгрижен и весел, докато не достигнаха гребена на Елеонската планина, откъдето пред техния взор застана градът и храмовите кули. Там учителят спря процесията и се възцари мъртва тишина, защото хората видяха, че той плаче. Гледайки огромната тълпа, движеща се из града, за да го приветства, учителят с огромно чувство и тъга в глас произнесе: «О, Йерусалим, ако ти именно ти поне днес знаеше какво служи на мира на твоя свят и какво можеше толкова щедро да получиш. Близък е часът, когато тази слава ще се скрие от твоя взор. Близък е часът, когато ти ще отхвърлиш сина на мира и ще се отвърнеш от Евангелието за спасението. Ще дойдат дни, когато твоите врагове ще издигнат край теб укрепления и ще те обръжат от всички страни и ще те разрушат и няма да оставят камък върху камък. И всичко това ще се стовари върху теб, защото ти не позна времето на божественото посещение. Близък е часът, когато ти ще отхвърлиш Божия дар и всички хора ще отхвърлят теб. 1782-3-1-1-1882,4 Когато той замлъкна, те започнаха да се спускат от Елеонската планина и скоро към тях се присъединиха множество пристигнали от Йерусалим посетители, които размахваха палмови клонки, викаха «Осанна» и всячески изразяваха своето ликуване и сърдечност. Учителят не планираше тези тълпи да излязат на среща му от Йерусалим, затова се погрижиха други. На неговия замисъл беше чужда всякаква театралност. 1782-3-1-2-1882,5 Заедно с множеството в нескончаемия поток от стъкли се да приветстват учителя хора дойдоха и много фарисеи и други негови врагове. Те бяха толкова разтревожени от този внезапен и неочакван изблик на народно признание, че се побоеха да го арестуват, за да не би със своите действия да подтикнат хората към открит метеж. Отношението на тълпите поклонници, които бяха слушали за Исус и много от които вярваха в Него, предизвикваше в тях огромен страх. 1782-3-1-3-1882,6 С приближаването към Йерусалим народното ликуване стана толкова бурно, че някои от фарисеите се изравниха с Исус и казаха: «Учителю, трябва да смъмриш своите ученици и да им наредиш да се държат както подобава». Исус отговори: «Напълно естествено е децата да приветстват сина на мира, отхвърлен от първосвещениците. Безполезно е да им забранявам, ако те замлъкнат, ще закрещят камъните». 1782-3-1-4-1882,7 Изпреварвайки процесията, фарисеите побързаха назад, към Синедриона, заседаващ по това време в храма, и доложиха на своите колеги: «Вижте, всичко, което правим, е безполезно, този галилеец проваля всичките ни планове. Хората са обезумели по него, ако не спрем тези невежи, целият свят ще тръгне след него». 1782-3-1-5-1883,1 В действителност на този повърхностен и спонтанен изблик на народен ентусиазъм не трябваше да се придава дълбока значимост. Макар че приветствието беше радостно и искрено, то не свидетелстваше за някаква истинска или твърда вътрешна убеденост на веселящия се народ. След няколко дни същите тези тълпи бяха готви също толкова бързо да отхвърлят Исус, щом Синедрионът зае против него твърда и решителна позиция, а техният ентусиазъм се смени с разочарование, веднага щом осъзнаха, че Исус не смята да установи царство в съответствие с техните отдавнашни съкровени мечти. 1782-3-1-6-1883,2 Но целият град беше толкова развълнуван, че всеки питаше: «Кой е този човек?» И хората отговаряха: «Това е пророкът от Галилея, Иисус Назарянин». 4. Посещението на храма.
1.724.1883,3, докато близнаците Алфееви връщаха ослето на стопанина, Исус и десетте апостоли се отделиха от своите най-близки съратници и преминаха по територията на храма, наблюдавайки подготовката за пъската. Никой не се опитваше да създава пречки пред Исус, тъй като Синедрионът изключително се боеше от народа, и това в крайна сметка беше една от причините, от които се ръководеше Исус, позволявайки на тълпата да го приветства така. Апостолите не осъзнаваха, че това беше единственият човешки начин да се предотврати арестът на Исус веднага след влизането му в града. Учителят искаше жителите на Йерусалим, знатни и прости, точно както и десетки хиляди пристигнали за пъската гости, да получат още една последна възможност да чуят неговото евангелие и ако пожелаят, да приемат сина на мира. 1.724.2.1883,4 С приближаването на вечерта, когато тълпи от хора тръгваха да търсят храна, Исус и неговите най-близки последователи останаха сами. Колко странен беше този ден. Апостолите бяха замислени и мълчаливи. Този ден беше най-необичайният за всичките години от тяхното общуване с Исус. Те приседнаха за малко редом с съкровищницата, наблюдавайки как хората оставят приношения, богатите поставяха в приемната кутия по много и всеки даваше съгласно размера на своето състояние. Накрая дойде бедна вдовица, зле облечена, и те видяха как тя пусна две лепти, дребни медни монети. Тогава Исус, обръщайки вниманието на апостолите върху вдовицата, каза: обърнете внимание на това, което видяхте сега. Тази бедна вдовица сложи повече от всички, защото всички останали сложиха от излишъка си нещо незначително като дар за Бога, а тази бедна жена, независимо от нуждата, сложи всичко, което имаше, даже своето препитание. 1.724.3.1883,5 Настъпи вечерта, те се разхождаха мълчаливо по дворовете на храма. След като Исус още веднъж огледа тези познати му места, спомняйки си чувствата, които беше изпитвал по време на предишните посещения на Йерусалим, в това число и най-първите посещения, той каза: да се върнем във Витания, трябва да си починем. Исус, Петър и Йоан тръгнаха към Симон, а останалите апостоли отседнаха при свои приятели във Витания и Витвадия. 5. В отношението на апостолите. 1.725.1.1883,6 Тази неделна вечер, когато се връщаха във Витания, Исус вървеше пред апостолите. Те вървяха мълчаливо, така се и разделиха, пристигайки в дома на Симон. Никога 12 човешки създания не са изпитвали толкова различни и неизразими чувства, както тези, които бушуваха в умовете и душите на посланиците на царството. Тези силни галилейци бяха смутени и обезкуражени, те не знаеха какво да очакват сега, бяха дотолкова поразени, че даже не изпитваха страх. Апостолите не знаеха нищо за плановете на учителя за следващия ден и не питаха. Те се разотидоха по домовете, макар че всички освен близнаците спаха лошо. Но те възстановиха въоръжената охрана за Исус в дома на Симон. 1.725.2.1884,1 Андрей беше крайно озадачен и напълно обезкуражен. Той беше единственият апостол, който не предприемаше сериозни опити да анализира изблика на народно признание. Беше твърде съсредоточен върху съзнанието за своята отговорност като глава на апостолския корпус, за да се замисли сериозно над смисъла или значимостта на гръмките славословия на тълпата. Вниманието на Андрей беше посветено на наблюдението на някои от неговите другари, доколкото той се опасяваше, че те могат да се поддадат на своите емоции по време на царещата възбуда, особено Петър, Яков, Йоан и Симон Зилот. В течение на този ден и няколкото следващи дни Андрей се измъчваше от дълбоки съмнения, но не сподели нито едно от лошите предчувствия със своите съратници апостоли. Безпокоеше го отношението на някои от 12-те, които, както той знаеше, бяха въоръжени с мечове. Но той не знаеше, че меч има и собственият му брат Петър. Затова тръгналата към Йерусалим процесия не направи на Андрей дълбоко впечатление, той беше твърде заед със своите преки задължения, за да може този епизод някак да му подейства. 1.725.3.1884,2 Що се отнася до Симон Петър, то отначало. Демонстрацията на народния ентусиазъм едва не му завъртя главата. Но вечерта, към времето на тяхното завръщане във Витания, той вече гледаше на нещата доста потрезво. Петър просто не можеше да разбере какво е замислил учителят. Той беше страшно разочарован, че Исус не увенча тази вълна от народно признание с някакво изявление. Петър не разбираше защо Исус не изнесе пред народа реч, когато пристигнаха в храма, или защо поне не позволи на някого от апостолите да се обърне към хората. Петър беше велик проповедник и не можеше да гледа равнодушно как благожелателността и въодушевеността на огромната тълпа остават похабени. На него така му се искаше да възвести Евангелието на хората направо там, в храма.
Но учителят специално им нареди да научат и да не проповядват по време на тази пасхална седмица в Йерусалим. Впечатляващата процесия оказа обратен ефект върху Симон Петър. Към вечерта той беше отрезвен и неизразимо опечелен. 1.7.2.5.4. 1884.3. За Яков Заведеев този неделен ден стана ден на недоумение и огромно объркване. Той не можеше да схване смисъла на ставащото, не можеше да разбере до какво се домогва учителят, отначало допускайки това ликуване, а след това отказвайки се да се обърне към хората след пристигането в храма. Когато процесията се спускаше от Елеонската планина в посока към Йерусалим, а поточно. Когато с тях се сляха хиляди поклонници, устремили се насреща им, за да приветстват учителя, Яков го раздираха противоречиви чувства, възторг и удовлетворение от това, което вижда, и дълбок страх пред това, какво ще стане, когато стигнат храма. И той беше съкрушен и дълбоко разочарован, когато Исус слезе от ослето и започна, без да бърза, да се разхожда по дворовете на храма. Яков не можеше да разбере причината за отказа от толкова великолепната възможност да провъзгласи царството. Към нощта неговият разум беше здраво притиснат в хватката на мъчителна и ужасна неувереност. 1.7.2.5.5. 1884.4. Йоан Зеведеев се доближи доста до разбирането на причините, движещи Исус, най-малкото, той отчасти осъзна духовното значение на това така наречено триумфално влизане в Йерусалим. Когато народът тръгна към храма, Йоан, виждайки своя учител на магаре, си спомни как веднъж Исус цитираше откъси от писанията, изречение на Захария, където се описваше пристигането на Месията Миротворец, влизащ в Йерусалим на осле. Размишлявайки над този цитат, Йоан започна да разбира символичното значение на неделното шествие. В крайна сметка смисълът на този цитат му се разкри до толкова, че позволи на Йоан да получи някакво удоволствие. Отставащото и да го предпази от прекомерната потиснатост поради външно безсмисленото завършване на тази триумфална процесия. Йоан притежаваше този тип ум, за който естествени съобразното. Възприятие и мислене. 1.7.2.5.6. 1885.1. Филип беше напълно объркан от внезапността и стихийността на този порив. Докато те се спускаха от Елеонската планина, на него не му се отдаваше да събере мислите си в достатъчна степен, за да стигне до някакво определено мнение за предназначението на цялото това шествие. В известен смисъл на него му хареса това представление, тъй като то беше устроено в чест на неговия учител. Към времето, когато те достигнаха храма, Филип започна да го безпокои мисълта, че Исус може да го помоли да нахрани народа. Затова поведението на Исус, безгрижно напуснал тълпата и с това жестоко разочаровал повечето от апостолите, донесе на Филип огромно облекчение. Понякога народът се превръщаше в тежко изпитание за апостолския иконом, освобождавайки се от личния страх пред материалните потребности на тълпата. Филип, както и Петър, беше разочарован от това, че не беше направено нищо за обучаването на народа. Тази вечер, размишлявайки за своите впечатления, Филип беше изкушен да се усъмни в самата идея за царството. Той искрено недоумяваше, не знаейки какво може да означава всичко това, но не изказа своите съмнения никому. Прекалено много обичаше Исус. Той притежаваше огромна лична вяра в учителя. 1.7.2.5.7. 1885.2. С изключение на символичните аспекти, Натанаил се приближи най-много от всички към разбирането на причината, от която се ръководеше учителят, използвайки масовата поддръжка на пасхалните поклонници. Още преди те да достигнат храма, Натанаил стигна до извода, че без подобна демонстративна изява в Йерусалим Исус би бил арестуван от чиновниците на Синедриона и хвърлен в затвора, още щом се опита да влезе в града. Затова него ни най-малко не го очуди това, че оказвайки се в пределите на градските стени, учителят веднага остави приветстващите го тълпи, които направиха на юдейските вождове толкова силно впечатление, че им се наложи да се откажат от опитите да го арестуват незабавно. Естествено, че разбирайки истинските мотиви на Исус за подобно влизане в града, Натанаил беше поспокоен, отколкото останалите участници в процесията, и по-малко обезпокоен и разочарован от последващото поведение на Исус, отколкото другите апостоли. Натанаил не се съмняваше в способностите на Исус да разбира хората, в неговата прозорливост и умение да решава сложни ситуации. 1.7.2.5.8. 1885.3. Отначало това тържествено шествие озадачи Матей. Той не разбираше смисъла на това, което стана пред неговите очи, докато и той не си спомни цитата от Захария, където пророкът намеква за радостта на Йерусалим, чийто цар се явява тук, носейки спасение и яздейки на младо осле. Когато процесията се насочи към града, а след това пое към храма, Матей бе обхванат от възторг, той не се съмняваше, че ще стане нещо необикновено, още щом учителят пристигна в храма начело на тази шумна тълпа.
Когато един от фарисеите започна да издевателства над Исус, говорейки, вижте кой иде, царят юдейски, възседнал магаренце, на Матей му струваше големи усилия да се сдържи и да не се нахвърли върху него. Тази вечер по обратния път към Витания никой от 12-те не беше попотиснат, отколкото Матей. Заедно с Симон Петър и Симон Зилот той преживя най-силно нервно напрежение и до вечерта краката му се подгъваха от умора. Но на сутринта Матей се развесели, все пак той умееше да губи. 1.72.5.9.1886.1 най-смутен и озадачен от 12-те беше Тома. Голяма част от времето той просто вървеше заедно с останалите, гледайки този спектакъл и искрено недоумявайки какъв мотив е накарал учителя да участва в толкова необичайно шествие. В дълбините на душата си той смяташе всичко ставащо за някаква детинщина, ако не за чиста глупост. За пръв път виждаше подобни действия от страна на Исус и никак не можа да обясни неговото странно поведение в този неделен ден. Към времето, когато те достигнаха храма, Тома стигна до заключението, че народното шествие е призвано да изплаши Синедриона, за да не посмее той да арестува учителя. На път за Витания Тома много мисли, но нищо не каза. През нощта той вече с усмивка си спомни ловкостта, с която учителят организира своето шумно влизане в Йерусалим и това откритие крайно го ободри. 1.72.5.1.0.1886.2 за Симон Зилот неделята започна като Велик ден. Той виждаше прекрасни дела в Йерусалим в близките няколко дни и в това беше прав, но Симон мечтаеше за установяване на новото национално управление на евреите с Исус на трона на Давид. Симон вече видя как веднага след провъзгласяването на царството националистите преминават към активни действия, а самият той застава начело на създаващите се военни сили на новото царство. По време на спускането от Елеонската планина той даже си представеше, че още до залез слънце Синедрионът и всичките му последователи ще бъдат мъртви. Действително предполагаше, че трябва да стане нещо велико. Той беше най-шумният от цялото множество. Към 5 часа след обед той беше един мълчалив, сломен и разочарован апостол. Така и не се оправи до край от депресията, която започна в резултат от сътресението. В този ден, във всеки случай, той остана в това състояние дълго след възкръсването на учителя. 1.72.5.1.1886.3 за близнаците Алфееви това беше прекрасен ден. Те наистина се наслаждаваха на всичко ставащо и отсъствайки от спокойната разходка по храма, почти не завариха спада на народния ентусиазъм. На тях им беше напълно непонятно унинието на апостолите, когато те се върнаха вечерта в Витания. Този ден се запомни от близнаците като най-висше въплъщение на рая на земята. Той им донесе най-голямо удовлетворение за цялото време на служенето им като апостоли. И паметта за обхваналия ги в тази неделя възторг им помогна да преминат през цялата трагедия на тази богата. На събития неделя чак до часа на разпятието. В представите на близнаците такова влизане беше най-достойно за цар, те се наслаждаваха на всеки миг от шествието. Напълно одобряваха всичко, което виждаха, и дълго пазиха спомена в своята памет. 1.72.5.1.2.1886.4 от всички апостоли най-неблагоприятно въздействие тържественото влизане в Йерусалим оказа върху Юда Искариот. Неговият разум се намираше в състояние на неприятно брожение поради направеното от учителя порицание във връзка с постъпката на Мария на пира в дома на Симон. Юда с отвращение гледаше целия този спектакъл. Той му се струваше наивен, даже нелеп. Когато отмъстителният апостол наблюдаваше събитията от този неделен ден, на него му се струваше, че Исус повече прилича на шут, отколкото на цар. Той беше искрено възмутен от това шествие. Споделяше мнението на гърци и римляни, презиращи всеки, който се съгласи да язди ослица или осле. Към времето, когато тържествуващата процесия влезе в града, Юда вече беше почти отхвърлил идеята за такова царство. Мислено той почти беше решил да се откаже от по-нататъчните нелепи опити да установи царството небесно. Но след това той си спомни за възкресяването на Лазар и за много други неща и реши да остане с 12-те, най-малкото, поне още един ден. Освен това в него беше хазната, а той не искаше да изоставя апостолите, докато в негово разпореждане се намираха техните пари. По обратния път към Витания неговото поведение не изглеждаше странно, тъй като всички апостоли бяха в равна степен паднали духом и мълчаливи. 1.72.5.1.3.1887.1 огромно влияние на Юда оказа на смешката на неговите садукейски приятели. Никой друг отделно взет фактор не оказа толкова мощно въздействие върху формирането на неговото окончателно решение да напусне Исус и своите другари апостоли, както епизодът станал в момента, когато Исус стигна градските врати. Високопоставеният Садукей, приятел на семейството на Юда, тръгна към него и, весело потупвайки го по рамото, каза: «Защо е така разтревожено лицето ти, приятелю?»
Порадвай се с нас, приветстващите Исус Назарянин, царя юдейски, влизащ през вратите на Йерусалим възседнал осле, Юда никога не се беше страхувал от гонения, но не можа да издържи такъв род насмешки. Сега към отдавнашното му желание за отмъщение се прибави страхът, че ще стане за посмешище, това ужасяващо и плашещо чувство на срам за учителя и своите ближни, апостолите. В душата си този посветен посланик на царството вече беше предател, оставаше му само да намери благовиден предлог за открит разрив с учителя. Книгата Орантия. Документ 172 части съдържание. Документ 174. Документ 173. Понеделник в Йерусалим. 1730-1888,1 рано сутринта в понеделник, в уговорения час, Исус и апостолите се събраха в дома на Симон във Витания и след кратко съвещание тръгнаха към Йерусалим. По пътя към храма 12-те пазеха на обичайно мълчание, те все още не бяха дошли на себе си от преживяванията на предишния ден. Бяха изпълнени с надежда, страх и дълбоко усещане за някаква изолираност поради внезапното изменение от учителя на неговата тактика и указанията му да не се занимават с публични проповеди в течение на цялата пасхална седмица. 1730-2888,2, когато групата се спускаше от Елеонската планина, Иисус вървеше напред, а веднага след него, в замислено мълчание, следваха апостолите. Всички тях, с изключение на Юда Искариот, ги вълнуваше една мисъл, какво ще направи учителят днес. Юда беше погълнат от един единствен въпрос, какво да правя? Да остана си Исус и моите другари или да си тръгна? А ако ги напусна, то как да го направя? 1730-3-1888,3 беше около 9 часа, когато в тази прекрасна сутрин мъжете пристигнаха в храма. Те веднага тръгнаха към големия двор, където така често учеше Исус, и след като поздрави очакващите го вярващи, Исус се качи на едно от възвишенията за проповедници и пристъпи към своето обращение към събралата се тълпа. Апостолите отстъпиха встрани и зачакаха развитието на събитията. Едно – очистването на храма. 1730-1888,4 покрай ритуалите и церемониите на храмовото богослужение буйно разцъфтя търговията. Търговията с животни, годни за различните жертвоприношения, беше доходно дело. Макар че на вярващите се позволяваше да водят свои животни, при това се изискваше жертвата да бъде свободна от всички дефекти от гледна точка на закона на левитите и в тълкуването на официалните инспектори на храма. Много вярващи преминаваха през унижение, когато смятаните за безупречни животни биваха отхвърлени от храмовите контрольори. Затова по-разпространена практика стана придобиването на заклани животни в храма и макар че на съседната Елеонска планина се намираха няколко пункта за продажба на животни, такива животни обикновено ги купуваха направо от храмовите кошери. Постепенно всички видове жертвени животни започнаха да се продават в дворовете на храма. Така се появи обширна търговия, носеща огромни печалби. Част от тези доходи биваше насочвана към храмовата хазна, но голяма част от парите оставаше в ръцете на управляващите кланове на първосвещениците. 1730-1888,5 тази търговия с животни процъфтяваше поради това, че ако вярващият купуваше такова животно, то, независимо от неговата достатъчно висока цена, на него не му се налагаше да заплаща никакви други такси и можеше да бъде уверен, че предполагаемата жертва няма да бъде отхвърлена под предлог наличието на действителни или технически дефекти. От време на време от обикновените хора вземаха прекомерно високо заплащане, особено по време на големите народни празници. По едно време алчните свещеници стигнаха до там, че започнаха да изискват сума, еквивалентна на седмичната заработка, за двойка гълъби, които трябваше да се продават на бедняците само за няколко груша. Синовете на Ханаан вече започнаха да устройват свои базари на територията на храма, същите тези търговски пазари, които се запазиха до времето на тяхното окончателно събаряне от тълпата 3 години преди унищожаването на самия храм. 1730-1889,1, но търговията с жертвени животни и дребни стоки не беше единственият вид оскверняване на храмовите дворове. В тези времена получи развитие широка система банкови операции и обмен на пари, действащи направо на територията на храма. Предисторията на това е следната. Във времената на династията на Асмонеите евреите се чеха свои собствени сребърни монети и по установения ред храмовият налог в размер на половин сребърник, точно както и останалите храмови такси, трябваше да се изплащат в тези еврейски монети. Затова обменящите ги получаваха разрешение да обменят много видове монети, които бяха в обращение в Палестина и други провинции на Римската империя за този традиционен сребърник от еврейските монети. Поголовният храмов налог, вземан от всички освен от жените, робите и непълнолетните, беше половин сребърник, монета с големината на 10 цента, но двойно подебела.
Във времената на Исус свещениците също бяха освободени от заплащането на налози за храма. Съответно от 15 до 25 число на месеца, предшестващ Пасхата, официалните обменители поставяха своите маси в главните градове на Палестина за осигуряване на еврейския народ с необходимите монети, за да може, попадайки в Йерусалим, хората да могат да заплатят храмовия налог. След този 10-дневен период обменящите отиваха в Йерусалим и започваха да слагат своите обменни маси в дворовете на храма. На тях им се позволяваше да задържат като комисионна сума, еквивалентна на 3-4 цента при обмен на монети от приблизително 10 цента, а в случай на обмен на монети с по-голяма от 10 цента стойност на тях. Им се разрешаваше да вземат двойна такса. По такъв начин тези храмови обменящи получаваха приход от обмена на всички пари, предназначени за покупката на жертвени животни, за плащане на обетни приношения и за извършване на жертвоприношения. 173.1.4.1889.2 Тези храмови обменители не само извличаха приход от редовните парични операции по обмена на повече от 20 различни вида монети, периодически доставени в Йерусалим от пристигащите тук поклонници, но се занимаваха и с всички други видове финансови операции. Както на храмовата хазна, така и на управителите на храма тази търговия носеше баснословни приходи. Нерядко в хазната се натрупваха пари на сума от над 10 милиона. Долара, посочените в текста суми в долари и центове отговарят на стойността на американската валута по време на приемането на текстовете от книгата Урантия, Бъра, докато обикновеният народ водеше мизерно съществуване, продължавайки да плаща тези несправедливи вземания. 173.1.5.1889.3 В този понеделник сутринта, сред шумното сборище на обменящите, търговците по сергиите и търговците на животни, Иисус се опитваше да учи на Евангелието за Небесното царство. Той не беше сам в своето възмущение от това оскверняване на храма. Простият народ, особено евреите, пристигнали тук от далечни провинции, до дълбините на душата си се възмущаваха от тази профанация на техния национален храм в името на печалбите. В тези времена даже Синедрионът провеждаше своите редовни заседания в една от залите сред целия този шум и безпорядък, създавани при търговията и обмена на стоки. 173.1.6.1890.1 Когато Исус се кънеше да започне своята проповед, станаха два епизода, привлекли неговото внимание. Край стоящата наблизо маса с пари, принадлежаща на един от обменящите, се разгоря шумен спор, някакъв александрийски евреин твърдеше, че от него вземат прекомерно заплащане, и едновременно с това въздухът се разтрепери от трупата на приблизително 100 бичета, които прехвърляха от една кошара в друга. Когато Исус се замисли, мълчаливо съзърцавайки това зрелище на търгашество и безпорядък, недалеч той забеляза простодушен галилеец, човек, с когото той веднъж беседва в Ирон, подложен на насмешките и издевателствата на надменните и високомерни юдеи. И всичко това заедно пробуди един от тези загадъчни изблици на негодование, които периодически възникваха в душата на Исус. 173.1.7.1890.2 За изумление на апостолите, стоящи редом и въздържащи се от участие в това, което последва, Иисус слезе от възвишението за проповедници и, приближавайки се към юношата, който гонеше животните през храмовия двор, взе от него плетения му камшик и бързо изгони животните от храма. Но това не беше всичко. Пред удивените погледи на хиляди хора, събрали се в храмовия двор, той величествено отиде до най-далечната кошера и започна да отваря вратите на всяко отделение и да пуска затворените животни. Към това време събралите се поклонници бяха обхванати от възбуда и с шумни викове се нахвърлиха над чаршиите, преобръщайки масите на обменителите. За по-малко от 5 минути храмът беше очистен от търговци. Когато намиращите се наблизо римски стражи пристигнаха на място, редът беше възстановен и тълпата се държеше спокойно. Връщайки се на възвишението, Иисус се обърна към народа, днес вие. Станахте свидетели на това, което е казано в писанията, «Моят дом ще бъде дом за молитви за всички народи, но вие го превърнахте във вертеп за разбойници». 173.1.8.1890.3 Но преди той да може да произнесе още нещо, огромната тълпа избухна във възгласи «Осанна» и веднага от нея излязоха много младежи, започнали да пеят благодарствени химни в чест на изгонването от светия храм на оскверняващите го нечестивци търгаши. Към това време тук вече пристигнаха някои от свещениците и един от тях каза на Исус: «Нима не чуваш какво казват децата на левитите?» И учителят отговори: «Нима вие никога не сте чели съвършена хвалата, излизаща от устата на младенците и кърмачетата». И целият този ден, докато Исус учеше, стражета, разположени при народа край всички сводести проходи, не позволяваше на никого да пренесе през храмовите дворове даже празен съд. 173.1.9.1890.4 Като чуха за станалото, първосвещениците и книжниците се лишиха от дърслово.
Те все повече се боеха от Исус и все повече укрепваше тяхното решение да го убият. Но бяха объркани. Те не знаеха как да се здобият с неговата смърт, защото страшно се боеха от народа, открито одобряващ изгонването от Исус на нечестивите търгаши. И целият този ден, ден на покой и мир в дворовете на храма, хората слушаха учението на Исус и буквално попиваха неговите думи. 1.7.3.1.1.0.1890.5 Тази удивителна постъпка на Исус беше извън разбирането на неговите апостоли. Те бяха толкова озадачени от това внезапно и неочаквано действие на своя учител, че в течение на цялата тази сцена, събрали се на куп, останаха до възвишението за проповедници, те дори пръста си не помръднаха, за да помогнат за очистването на храма. Ако това впечатляващо събитие беше станало един ден по-рано, при триумфалното пристигане на Исус в храма й. След неговото шумно влизане в града и грамогласното народно признание, те щяха да бъдат подготвени за това, но при такова развитие на събитията изобщо не бяха готови да участват в тях. 1.7.3.1.1.1891.1 Очистването на храма разкрива отношението на учителя към превръщането на религията в източник на доходи, точно както и неговото отвращение от всяка несправедливост и спекулация. За сметка на бедните и необразовани хора. Този случай също така показва, че Исус гледаше неодобрително на отказа от използване на сила за защита на мнозинството членове на всяка човешка група от нечестни и поробващи методи от страна на несправедливо малцинство, способно стабилно да се установи зад бастионите на политическата, финансова или църковна власт. Не трябва да се позволява на хитри и подли интриганти да се занимават с организирана експлоатация и угнетяване на тези, чийто идеализъм не им позволява да прибягват към сила за самозащита или за претворяване на своите достойни жизнени планове. Две управителите оспорват властта на учителя. 1.7.3.2.1.1891.2 Неделното триумфално влизане в Йерусалим хвърли юдейските водачи в такъв ужас, че те се въздържаха да арестуват Исус. На следващия ден впечатляващото очистване на храма също ги накара да отложат ареста на учителя. С всеки ден решението на управителите на евреите да го убият все повече се усилваше, но не им даваше покой страхът пред две неща, които в своята съвкупност ги заставяха да отлагат своя удар. Първосвещениците и книжниците не искаха да арестуват Исус публично, опасявайки се от вълна от народен гняв и негодование. На тях също така им внушаваше страх и мисълта, че за потушаване на народното въстание може да им потрябва римска стража. 1.7.3.2.2.1891.3 На полудневното заседание на Синедриона беше единогласно решено колкото може по-скоро да свършат с Исус, доколкото на това съвещание нямаше нито един приятел на учителя. Но те не успяха да се уговорят кога и как следва да го арестуват. Накрая беше взето решение да назначат пет групи, които да се смесят с народа и да се опитат да объркат Исус в собственото му учение или по някакъв друг начин да го дискредитират в очите на слушателите. Затова около 2 часа, скоро след като Исус пристъпи към беседата за свободата на синовството, група от тези израилски старейшини си проправи път към мястото, където стоеше Исус. Прекъсвайки го по типичния за тях начин, те попитаха, с чия власт правиш това? Кой ти е дал такава власт? 1.7.3.2.3.1891.4 За управителите на храма и чиновниците на юдейския Синедрион беше съвсем правомерно да се обръщат с такъв въпрос към всеки, който си позволяваше да учи и действа по този удивителен начин, който беше свойствен на Исус, особено вземайки под внимание неговото на отдавнашно поведение при очистването на храма от търгаши. Всички тези търговци и обменители действаха въз основа на разрешения, получени от най-високо поставените управители, и определен процент от техните доходи трябваше да постъпи непосредствено в храмовата хазна. Но следва да се помни, че девизът на цялото еврейство беше власт. Пророците винаги създаваха неприятности, дръзко позволявайки си да учат, без да имат власт за това, т.е. без дължимата подготовка в равинските академии и последващо формално посвещение от Синедриона, а без това публичното обучение се смяташе или за признак на невежа. Самоувереност или за открит метеж. В онези времена само Синедрионът можеше да посвещава старши учители и такава процедура трябваше да преминава в присъствието на минимум 3 преминали такова посвещение лица. Посвещението даваше на учителя званието Рави и позволяваше да изпълнява и функцията на съдия, да разрешава делата, които постъпват при него за разглеждане. 1.7.3.2.4.1892.1 В този следобеден час управителите на храма застанаха пред Исус, оспорвайки не само неговото учение, но и неговите постъпки. Исус прекрасно знаеше, че същите тези хора отдавна внушават на народа, че той учи с власт, дадена от Сатаната, и че всички негови чудеса са извършени с сила, получена от княза на дяволите. Затова учителят започна да отговаря на техния въпрос с насрещен въпрос. Исус каза, аз също ще ви задам един въпрос и ако отговорите на него, то и аз ще ви кажа с чия власт правя всичко това.
Откъде дойде кръщението на Йоан? От хората или от небесата? 173.25.1892.2 Когато чуха неговия въпрос, те се отдалечиха, за да се посъветват какво да отговорят. Канеха се да объркат Исус пред народа, но сега сами се оказаха объркани пред всички хора, събрали се по това време в двора на храма. И тяхното поражение стана още по-очевидно, когато се върнаха при Исус и казаха, що се отнася до кръщението на Йоан, не можем да отговорим, не знаем. Те дадоха на учителя такъв отговор, защото разсъдиха така, ако кажем, че е от небето, той ще каже, тогава защо не му повярвахте, и може би ще добави, че е получил своята власт от Йоан пророка. И затова на тях им се наложи да застанат пред Исус и хората и да признаят, че те, религиозните учители на Израил, не можеха или не пожелаха да изкажат своето мнение относно мисията на Йоан. И когато замлъкнаха, Исус, гледайки ги, каза, и аз няма да ви кажа с чия власт правя всичко това. 173.26.1892.3 Исус изобщо не се кънеше да се позовава на Йоан за потвърждение на своята власт. Йоан никога не беше посвещаван от Синедриона. Властта на Исус се заключаваше в самия Него и във вечното върховенство на Неговия Отец. 173.27.1892.4 Използвайки този метод на обращение със своите противници, Исус не се стремеше да се отклони от отговора. На пръв поглед може да изглежда, че той се е опитал да изхитрува, предлагайки ловко извъртане, но такова впечатление е заблуждаващо. На Исус не му беше свойствено да злоупотребява със своето превъзходство даже в отношенията с враговете си. В действителност в това привидно извъртане той даде на своите слушатели отговор на въпроса на фарисеите за властта, на която се опира неговата мисия. Те твърдяха, че той действа с властта на княза на дяволите. Исус нееднократно твърдеше, че цялото му учение и чудеса се вършат със силата и властта на неговия небесен отец. Юдейските водачи се отказваха да се съгласят с това и се опитваха да накарат Исус да признае, че той е незаконен учител, доколкото никога не е утвърждаван от Синедриона. Отговаряйки именно така, както отговори той, Исус, без да претендира за получаването на властта от Йоан, донесе на хората такова удовлетворение от вътрешния смисъл на своя отговор, че опитът на враговете да го хванат в капан се обърна против самите тях, дискредитирайки ги в очите на всички присъстващи. 173.28.1892.5 Именно умението на Исус да се обръща към своите противници предизвикваше от тях този страх. Този ден те не се опитваха да му задават нови въпроси, отделиха се, за да продължат съвещанието в своя кръг. Що се отнася до народа, то хората бързо разбраха нечестността и неискреността на тези въпроси, зададени от управителите евреи. Даже простият народ не можеше да не различи нравственото величие на учителя от кошмарното лицемерие на неговите врагове. Но очистването на храма склони садукиите на страната на фарисеите при съставянето на окончателните планове за убийството на Исус. А в това време мнозинство в Синедриона бяха садукиите. Три притчата за двамата сина. 173.31.1893.1 Поглеждайки към стоящите пред него в мълчание фарисеи, Иисус каза на тези заядливци, доколкото вие се съмнявате в мисията на Йоан Кръстител, опълчили се в своята връжда срещу ученията и делата на сина човешки, чуйте една притча, един голям и уважаван земевладелец имал двама сина, от които искал да получи помощ при воденето на голямото му стопанство. Той отишъл при единия от тях и казал, синко, иди поработи днес вместо мен на моите лузя. Лекомисленият син отговорил на баща си, не искам, но после се разкаял и отишъл. Когато намерил своя по-голям син, той му казал, синко, поработи вместо мен на моите лузя. Лицемерният и неверен син отговорил, добре, татко, ще отида. Но когато бащата си тръгнал, този син не отишъл да работи. Позволете да ви попитам, кой от двамата сина действително е изпълнил желанието на баща си. 173.32.1893.2 Хората в един глас отвърнаха, първият син. И тогава Исус каза, точно така, и сега аз заявявам, че емитарите и блудниците, даже да изглежда, че отхвърлят призива към разкаяние, ще видят своята заблуда и ще влязат в Царството Божие преди вас, тези, които всячески претендирате за служене на Небесния Баща, но се отказвате да изпълните угодните на Отеца дела. Не вие, фарисеи и книжници, повярвахте на Йоан, а емитарите и грешниците, вие не вярвате и на моето учение, а простите хора с радост слушат думите ми. 173.33.1893.3 Иисус не презираше фарисеите и садуките лично, той се стремеше да дискредитира техните системи на обучение и практическо поведение. Макар че не изпитваше враждебни чувства към никого, възникваше неизбежният сблъсък на новата жива религия на духа с по-древната религия, основана на церемониите, традициите й. Властта.
1.73.3.4.1893.4 През цялото това време 12-те апостоли стояха редом с учителя, но не вземаха никакво участие в ставащото. Всеки от 12-те по-своему реагираше на събитията през тези завършващи дни от служенето на Исус в плът и всеки от тях оставаше послушен на разпореждането на учителя да се въздържа от публично обучение и проповеди в течение на тази пасхална седмица. 4. Притчата за отсъстващия земевладелец. 1.73.4.1893.5 Когато главните фарисеи и книжници, опитващи се да объркат Исус със своите въпроси, изслушаха историята за двамата сина, те се отделиха за нови съвещания, а учителят, обръщайки се към народа, разказа нова притча. 1.73.4.2.1893.6 Един добър човек засадил на своя участък земя лозе. Той го оградил, изкопал яма за пресата за грозде и построил кула за стрежата. След това го дал под наем на арендатори, а самият той отишъл на продължително пътешествие в друга страна. Когато наближило времето да се събира реколтата, той изпратил слугите при арендаторите за своя дял. Но арендаторите, като се посъветвали помежду си, отказали да дадат на слугите гроздето, полагащо се на техния стопанин. Вместо това те хванали неговите слуги и набили единия, другия замеряли с камъни, а останалите изпратили назад с празни ръце. И когато стопанинът чул за всичко това, той изпратил други, още поверни слуги при тези подли арендатори и те ги ранили и също толкова безсрамно се отнесли и към тях. След това стопанинът изпратил при тях своя любим слуга, своя управляващ, а те го убили. И все пак, спокойно и търпеливо, той изпращал много други слуги, но... Арендаторите не приели нито един. Едни пребивали, други убивали, а... След такова отношение стопанинът решил да изпрати при тези неблагодарници своя син, казвайки си, може би те се отнасяха зле с моите слуги, но трябва да се засрамят от моя любим син. Но когато тези не разкаяли се и подли арендаторите видели сина му, си казали, това е наследникът, хайде да го убием и наследството ще бъде наше. Затова те се нахвърлили върху него, изхвърлили го от лозето и го убили. Когато стопанинът на лозето научи как са отхвърлили и убили неговия син, какво ще направи с тези неблагодарни и подли арендатори? 1.73.4.3.1894.1 И когато хората чуха тази притча и зададения от Исус въпрос, те отговориха, той ще унищожи тези лоши хора и ще предаде лозето на други, честни арендатори, които ще му дават неговия дял, когато дойде време да се събира реколтата. И някои от хората разбраха, че притчата се отнася за еврейския народ и за начина, по който той се отнася към пророците, както и за заплахата за отхвърлянето на Исус и Евангелието за царството, и тъжно говореха, да не ни дава Бог и по-нататък да правим такова нещо. 1.73.4.4.1894.2 Исус видя как групата на садукиите и фарисиите си проправя път през тълпата, почака, докато дойдат поблизо, и каза, «Вие знаете как вашите бащи отхвърлиха пророците и добре знаете, че в своята душа имате намерение да отхвърлите си на човешки». И след това, гледайки изпитателно към стоящите край него свещеници и старейшини, Исус каза, «Нима никога не сте чели в писанията за отхвърления от строителите камък, който хората намерили. Направили крайъгълен камък. И за това аз още веднъж ви. Предупреждавам, ако и по-нататък продължите да отхвърляте това евангелие, то скоро Царството Божие ще бъде отнето от вас и предадено на този народ, който ще бъде готов да приеме благата вест и да донесе духовни плодове». И с този камък е свързана тайната, защото който падне на него, той, макар и да се разбие, ще бъде спасен, но върху когото падне този камък, той ще бъде стрит на прах, а неговата пепел, разпръсната на четирите страни. 1.73.4.5.1894.3 Когато чуха тези думи, фарисеите разбраха, че Исус има предвид тях и другите еврейски водачи. На тях много им се искаше веднага да го хванат, но се боеха от народа. При все това думите на учителя ги разсърдиха до толкова, че те се отдалечиха и проведоха ново съвещание, обсъждайки как да го убият. И тази вечер както садукиите, така и фарисеите започнаха съвместно да мислят как на следващия ден да го хванат в капан. 5. Притчата за брачния пир. 1.73.5.1894.4 Когато книжниците и управителите се отдалечиха, Иисус отново се обърна към събралите се с притчата за брачния пир. Той каза, 1.73.5.2.1894.5 Царството небесно може да се наподоби на един цар, който устроил сватбен пир за своя син и изпратил куриерите с повеля да казва на поканените гости. Всичко е приготвено за сватбения пир в царския дворец. Но много от тези, които обещали да дойдат, този път се отказали. Когато царят чул, че пренебрегват неговата покана, той изпратил други слуги и посланици с думите, кажете на всички, които са поканени, да идват, защото обядът е готов.
Биковете и огоените телета са заклани и всичко е готово за празнуването на предстоящата сватба на моя син. И отново неразумните хора не се вслушали в гласа на своя цар. Едни отишли да работят на полето, други – в гранчарницата, трети – да се занимават със своята търговия. Други. Пък, неудовлетворени от пренебрежителното отношение към поканата на царя, направили метеж, хванали посланиците на царя, издевателствали над тях и даже убили някои от тях. А когато царят разбрал, че неговите избрани гости, тези, които приели неговата предварителна покана и обещали да пристигнат на сватбения пир, окончателно са отхвърлили неговата покана и в знак на недоволство са нападнали неговите избрани посланици и са ги убили, той се изпълнил с гняв. И тогава този оскърбен цар изпратил своите армии и армиите на своите съюзници и им заповядал да изстрелят тези метежни убийци и да изгорят техния град. 1735-3-1895,1 и наказвайки онези, които надменно отклонили неговата покана, той определил нов ден за сватбен пир и казал на своите посланици: поканените първи бяха недостойни, затова вървете на кръстопътищата и на пътищата, и извън градските стани и канете всички, които намерите, даже чужденци, да дойдат на сватбен пир. И тогава тези слуги излезли на пътя и се добрали до глухи места и събрали всички, които намерили, добри и зли, богати и бедни, така че залата за пирове се изпълнила с пожелалите да дойдат гости. Когато всичко било готово, царят дошъл да погледа своите гости и крайно се удивил, виждайки там човек в дрехи, неподхождащи за празник. Царят, щедро осигурявайки със сватбени дрехи всички свои гости, се обърнал към този човек с думите: приятелю, как ти, в такъв ден, попадна в залата с моите гости без сватбени дрехи. И този неприготвил се човек мълчал. Тогава царят казал на своите слуги: прогонете този лекомислен гост от моя дом, за да сподели съдбата на всички останали, които презрително отхвърлиха гостоприемството ми и отклониха моя призив. Аз няма да търпя тук никого освен тези, които с радост са приели моята покана и които са ме уважили, обличайки тези така щедро приготвени за всички премени за гости. 1735-4-1895,2 Разказвайки тази притча, Иисус вече се кънеше да разпусне народа, когато един благожелателен вярващ, добрал се до него през тълпата, попита: но, учителю, как ние ще узнаем за това? Как да бъдем готови за поканата на царя? Какво знамение ще ни дадеш ти, за да знаем, че ти си син Божий? И чувайки това, учителят каза: само едно знамение ще ви бъде дадено. И след това, показвайки своето собствено тяло, той произнесе: разрушете този храм и аз за три дни ще го въздигна. Но те не го разбраха и, разотивайки се, си говореха помежду си: този храм се строи вече почти 50 години, а той казва, че ще го унищожи и ще го въздигне за три дни. Даже неговите апостоли не разбраха значението на тези думи, но по-късно, след неговото възкресение, си спомниха какво беше казал той. 1735-5-1895,3 Около 4 часа след обед Иисус свика своите апостоли и им съобщи, че би искал да напусне храма и да отиде в витания за вечеря и отдих. Изкачвайки се на Елеонската планина, той повели на Андрей, Филип и Тома да изградят на следващия ден лагер поблизо до града, където те биха могли да се намират в течение на останалата част от пасхалната седмица. Следвайки това указание, на другата сутрин те поставиха своите палатки на участъка от земята, принадлежаща на Симон от Витания и намираща се в падината по склона на хълма, откъдето се откриваше гледка към Гециманската градина, място за отдих на гражданите. 1735-6-1896,1 В понеделник вечерта те отново представляваха група от мълчаливи евреи, изкачващи се по западния склон на Елеонската планина. Както никога преди това, тези 12 мъже започнаха да си дават сметка за предстоящата трагедия. Макар и впечатляващото очистване на храма рано сутринта да пробуди от тях надежда да видят как учителят предявява своите права и демонстрира своята могъща сила, събитията от цялата втора половина на деня имаха точно обратно въздействие, тъй като всяко от тях определено свидетелстваше за неприемане на ученията на Исус от еврейските власти. Напрегнатото очакване скова апостолите, ужасната неопределеност ги държеше в своята хватка. Те разбираха, че може би само няколко дни отделят събитията от изминалия ден от неминуемия, съкрушителен удар на съдбата. Всичките чувстваха, че трябва да стане нещо извънредно, но не знаеха какво да очакват. Те отидоха да си легнат, но почти на затвориха очи. Даже близнаците Алфееви най-после осъзнаха, че животът на учителя бързо се приближава към своя кулминационен завършек. Книгата Орантия. Документ 173 части съдържание. Документ 175. Документ 174. Вторник сутринта в храма.
7.4.01.1897.1 този вторник, около 7 часа сутринта, в дома на Симон се състоя срещата на Исус с апостолите, женския корпус и групата от 2-3 десетки най-близки ученици. На тази среща той се прости с Лазар и му даде съвет, следвайки който, той скоро побегна в Перейска Филаделфия, където в последствие се присъедини към мисионерското движение с център в този град. Исус също така се прости с престарелия Симон и даде своя прощален съвет на женския корпус, защото това стана неговото последно формално обращение към него. 1.7.4.02.1897.2 тази сутрин той посрещна всеки от апостолите с лично приветствие. На Андрей каза, не се поддавай на объркване поради това, което скоро трябва да стане. Не се отдалечавай от своите братя и не им позволявай да те видят паднал духом. На Петър каза, не разчитай на силата на плътта или на стоманата на меча. Утвърди се върху вечните основи на духа. На Яков каза, нека външно станете. Смущава. Оставай твърд в своята вяра и скоро ще познаеш реалността. На това, в което вярваш. На Йоан каза, бъди добър, обичай даже своите врагове, бъди търпим. И помни, че аз много ти доверих. На Натанаил каза, не съди по външността, оставай твърд в своята вяра, когато ти се струва, че всичко е загубено, бъди верен на своето поръчение на посланик на царството. На Филип каза, нека приближаващите се събития не те разколебаят. Оставай твърд даже тогава, когато не можеш да видиш пътя. Бъди верен на своята клетва на посвещението. На Матей каза, не забравяй милосърдието, приело те в царството. Не позволявай на когото и да е с измама да ти отнеме вечната награда. Ти успешно се съпротивляваше на влеченията от смъртно естество, затова бъди готов да проявиш устойчивост. На Тома каза, колкото и трудно да ти е, именно сега ти трябва да вървиш, опирайки се на своята вяра, а не на зрението си. Не се съмнявай, че съм способен да завърша започнатия труд и че накрая ще видя всички. Мои предани посланици в друг свят. На близнаците Алфееви каза, не. Позволявайте на това, което не разбирате, да ви съкруши. Хранете вярност към любовта, която живее във вашите сърца, и не разчитайте нито на велики хора, нито на изменчивото човешко отношение. Останете заедно със своите братя. На Симон Зилот каза, Симон, даже ако бъдеш сломен от разочарование, твоят дух ще се възнесе над всичко, което може да се стовари върху главата ти. На това, на което не можа да се научиш от мен, ще те научи моят дух. Търси неподправените реалности на духа и престани да изпитваш влечение към нереални материални сенки. На Юда Искариот каза, Юда, аз те обичах и се молих да обичаш своите братя. Твори добро без умора и бих искал да те предупредя да се пазиш от хлъзгавите пътища на лъскателството и отровните стрели на насмешките. 1.7.4.03.1897.3 Приветствайки своите апостоли, Иисус тръгна за Йерусалим заедно с Андрей, Петър, Яков и Йоан, докато останалите апостоли се заеха да устроят лагера в Гецимания, където трябваше да отидат вечерта. Този лагер беше тяхна база в последните дни от живота на учителя. В плът. Спускайки се по склона на Елеонската планина, приблизително на половината път Иисус се спря и около час беседва с четиримата апостоли. 1.